Пети има яки мигли, но няма ключ за мой офис. Ще язди конта, ама сти... Опа, леле. Преди да започнем този клип, искам да ви кажа, че това са записи от излъчване на живо в платформите на Twitch Kick. Ако искате да се забавляваме заедно на живо, оставям ви по един линк отдолу, последвайте ме там. Представям ви Лабубо! Аз защо загасих без дискам, бе? Не знам, фурат си. Абе тия дрехи са брутални, бе, брат. Искаш ли тия инжект? Имаш ли? Не повече. 200 лева, сега ще кажеш. Не, 360. Какво? Оста! Къде ми е камерата? Тя трябва да донесеш и стол. Тя светни там. Та камера е същата като на Аля. Абе, като твоята е. Кола, вода, Red Bull. Аз имам... Сега ще донеса. Чакай, сега ще донеса. Аз седна на уния стола, че те са много смотани. Ти не седне на това, другия на това. Абе ти си. Не бе, не. Какво сваляш гащите, ще бе банна, бе? Аз ще съм баня. Виж го това, бе! Аз съм по бански отдолу. Да, какво искате? Остава чат. Нищо. Лош МС, МДС. На събатона зънката идва да ги реди. Правиме рекорди. Минимум 30 дни. Он преди ти, бе, ние сме трима човека, той за... Остава, Аз нищо не бе. иска да си им сок, нали ти Това казах? искаш ли? Red Bull ли? Що ме Е, там ги да остави. изгърбим, беше. Е, там ости на това. Имам също слушалки, знаеш. Комби за... Дай на това. Защото това много фифав. Аз съм 53. Брат, не мога влезе дори да седне на този стол. Можеш, айде бе, ще сместиме нека си. Ара, ще седне. Явно Здравейте, дай чат. шлакото там, бе, за Леко пази новата страна. Пазиме, пазиме. Е, спокойно на новата страна. Май, че знаеш колко време е правил, бе. Не ще падна, бе. Я, Сей, добре, свой си. Имам също слушалки, но обратно са. И музика ли има? Малко ще трябва да отворим. Люлин Стрит, бате. Сопен гяв. Как сме? Да пусна ли на колоната, ма Пусти трябва... новата ми песен. Коя? Прич на то. На кой? На Васил Левски? Не бе. О, На Иван в това продуцента на картел, бе. Кой е процента на картел? На то, бе. Какво става, чат? Той е това малко. Добре. Я, да пуснем ли колоната малко? Ексони? Не трябва много да увеличаваме. Що? Трябва да дигнем колко въздух, всички ще трябва да знаят, че правиш... Диги то кръще през джама преди малко, Всички трябва ненормалния. да знаят, че правиш цяла томер, ле. Оня бате кръще през джама, братле, до преди Аз това малко. затворих да не ме слушате, защото знаех, че чува долу. Чуваше се между. Чуваш ли се между? Ай, волим Макс. Аре, давай да гърми. Чакай. Пейринг. Не си имаш тегари. Как съм? Това е телевизор, братле. Аз само да питам ще. Може ли? Може. Чакай, Това защо не е излиза такова, колоната? ваня ли? Защо не излиза колоната, бе, майка? На бутата е луд. Учи добро песи направил. Сега, бе, брат. Тренирал си. Бати корема съм направил. Ти си Проблема изподиграл. върви до 5. Аре, бе! А, виждат ли? Бъгна с колоната. Аз ще пея, чакай. Какво става, барули? И остен фаси, моля и ви. СНК как си? Панда здрасти, бат. Тохте зале хунди. Хероина, добър вечер. Аз нещо не ли съм пуснал, какво пееш? А те някаква песен си пей към бе. Чакай, бе, Не, брат. никой не Какво стана слушам с между. тази- Ти ще пусна телефона по-добре. Ама чакай, бе, тъпата колона. Какво Ма не тия излиза? пайцакаме, човек. Нацни там да изпише перинг. Не знам как се. Спомни си как си държи. Ай, песи, бе. Как? Ма не, то като изпише перинг, трябва да не го държиш. Евга, здрасти. Девайс. Не. Аре, бе, брат, какво стана преди малко? Ето. Ето. А, не. Кой е това? MHC трябва да изпише. MH. МКЦ.
Ама слушай бе, Главомир, дай назад. Тебе. От тук я добавих днеска, бе, тук ми излезе Ти имаш веднага. някакви проблеми, бе, човек. Рестартирай. Ментални. Знаеш какво се е вързал? Ти се вързал с Някой се е колоната вързал. са. Не пише, че е вързан в момента. Някой тук от блока го е баба да го учи. Пише, влизам на война. Уфи се е вързал. Давай. Ако искаш се връзвам, аз нямам проблем. Спрех си бутата даже. Е, сега, папай. А ти излиза. Ай му шоу девайс. Е, това е много не бе. Много двете, много unknown. Аки, че пуснах на FM бе. Да, при радио няма да слушам. USB, Bluetooth, аудио. Борислав, къде ходиш, бе? Вие майк, проблема ти май в компютъра, знаеш, както телефона ми. Ама преди Треско, малко беше защото- свързана, бе, Да, човек. бе, Що човек, се отвърза? Няма ти. Еми, защото иска да пусна слушалките. Веднага я намерих аз. Нещо не Я да си? вия. Да, това е. Еми. MHC, да. Айде. Не, остави ме, намира мене, не ме питай там. За 16 Pro Max, е. Пала. Ама слушай малко, дай му кенсъл, бе. Тръгни си долу дясно, бе. Така е. Не е там, друго. Не е това. Bluetooth, бе. Не бе, човек. Едно Wi-Fi да си отвориш. Ето го Bluetooth. Мани го Bluetooth. Какъв Wi-Fi? Е там на датата. Датата, ай. Ясно копче не натискаш, бе, глава. Да, бе. Не бе, цъкни с лявото копче на звука, бе, то. Ти викаш на датата, Виж какво бе. си, ети, цъкни Bluetooth, е там, Bluetooth, цъкни стрелката. Ръката до На бутата. Bluetooth, човек. Айде готово. Ето Цъкай. я, бе. Ето я ми, да, защото Ето вече тук я. добавяш, не съществуваш. Да, ето я, аз ти казах, че е тук. глава. Ти си много глупи тия неща, бе. То Аз ти казах, че е тук, бе. Ти си възрастен Какво човек. да пусна? Ти си възрастен, бе. Какво да пусна, кажи. Изпълнител. Чакона. Което, бе. Дж, бе, Дж. Чаконе. Дж, бе, Дж. Ти сега си на Само някаква... това първо. Дж, бе, не е първото. Не първо. Не. Бе. Не, бе. Какво пусна, бе, човек? Така го напиши, Е, Жаконе, там както го четвъртата виж. песен, е там. Е, там Ти сега си на някаква руска вълна, там бе. четвърта, бе. Не, тази четвърта песен, цъгни на артист. Какво си дърт? Петата песен. Фотобой. Ако я прочетеш. Петата. Тая ли, Тая е бе? моята новата Тая е песен. много тренд. Тая съм я пел. Много е тренд, това аз я показах на всички в света. Тая е много тренд. Много е тренд. Тиктока я знам. Брат, много ме дразни, като се наобрат слушалките. Какво си усалки, сега слушаме на колона? Тя отворя прозорче ми много жени. Виждам. Ей, възрастил. Ей, чак тук не съм на моят стрим, само го говоря. Та, то ви направо ми бе. Нема. Ай, почвай се, шиваме твоята лапче. Нещо работи ли от стримдек? Мани, че вчера преинсталирах компа и бех полудел, братле, защото не работеше нищо. Чуваме двойно. Професионалист десктопа. Чакай, това са нови неща за мен. Десктопа или колоната? Десктоп аудиото е ново за мен. Колко време ще избутаме? Дали не му е добре, а? Здрасти, Брат, батко това Румене. колко е удобно. Ще не крадни. Няма, трябва да си откраднем нещо. Това е подреждано. Аре, тъгла е в очилата. Тикс. Не имаме. Ето стопер за вратата, то не ми трябва. Не ми трябва. Виж ги, те ме украдоха, бе. Штуръчката там, бре. Тия ме украдоха, бе, чат. Нема да ни стане телефон. Оп, айде. Джакпот. Айде. Стига, бе, какво ръчката, бе? Нищо не сме взели, бе. Нищо не сме взели, да, джобовете им преливат, брат. Аз нямам джопове даже. Аз нямам един джоб. На дискове имаш и? Да, имам дискове. Това е толкова отскул. Бате, ти си роден 78, бе. Как мога да имаш дискове? Брат, Какво ще това правиш си. на това? Казвай ми сега. Що не работи тайма? Еми, не съм го познал, брат. Време е да го пуснеш, той мина Те 40 гифтиха. минути. Те гифтиха, брат. Гледай, Valorant 10 съба ги ударихме. Айде. Ето, гледай. Аз нали ти казах, бе? Валорант ли работят, бе? Ама нали ти написах, бе? Ай, прибирай се. Бързо си пусна. Аз имам работа. Беше и много Ай, приятно да ти момчета, събера мерси, че се нещата. отдихте. Мерси, че се Успех отдихте. на проблематона.
Мерси, че се отбихте, момчета. Чай, аз пак не разбрах, що не го от тебе. Защото мислех да Време е да го мине пуснеш, те стартинг хората суна, дигнаха 3 братле. дена. Чаках го него да ми помага. Сега трябва да го направиш. Това те ви там, да му го оправиш. Ево, нищо той си плати тук, що не яда. 4 дни го игнорирам, братле. Чак с нощи, кажеш нощи какво ти писах. Нека в сайт му праща с един Подред таймер. ми пише, кой таймер ползваш? Аз му казвам нормалния. Той ми вика нормалния маратон таймер, Той брат. ми праща някакви сайтове timer.com, примерно. И той ми вика, това ли ползваш? С нощи в 2 Как часа реши, му... че това го ползвам, бе? В 2 часа му го пращам. И викам на Вети, той сега стримваше и ми отговори чак утре, аз не знам какво да правя. Пусни таймер, бе. Чакай, Сега ще го опри. Тук мога ли да пуша? Не. може да, ето го пепелник. Аз вече се бех запалил. Брат, този таймер е много бъгав, бе. Виж какво ползваш, бе? Еми нали, това е таймера, бе. Какво е това? Stream Elements. И къде си го намерил този таймер? Еми в Stream Elements, в Widgets. Пич, влизаш си в overlay, даваш долу плюсчето и ядваш маратон таймер. Бе. Къде, бе? Този сайт даже не знам къв е. Абе ти лут ли си, бе? Какво е това, бе, брат? Еми това е таймера от виджетите на Stream Elements. Ма ти си наркоман, бе. Аз търсих там между другото и не намерих. Чай сега ще отворя оверлей. Вика, искаш и вода, вземах ми вода и ми я отвори и пошла пиева. Абе ти нали? Къде че има сок, Ти бе? нали ми предложи вода? Чакай сега ще отворим това. Пак грешни цигари с. Моля да престане това да ми отваря, бе, брат. Какъв спонсор ще бе, майка ти путката. Имаш дете, стегни се. Малко по-сериозно. Не спи, бе. Тя тази врата. Спи, бе, вика, нали сега ти казвах Не, бе, здрасти. не спи, бе. Знаем. Чакай сега. Какво е са? Къде? Така, Charity. Charity. Чакай, чакай. Charity. Да. Seasonal. И? Ти го нямаш, не знам. Гледай го как троли, бе, брат. Дай, нека е тук е по Stream Tools, Static Custom май. Чакай. Custom Widget, не. Я нещо друго, Labels, горе. Не. Order. Train Count Event ли? Не. Bot Counter, брат. Да ми бри бответо. Countdown Contest. Чакай. Countdown Contest, Merchandise Go, Media Request, Giveaway Contest, Countdown. Не. Дай на... Daytime. Я дай на Stream Tools. Ето има Daytime. Къде? Давай, Stream 3 Tools, tools най-долу. Stream Tools. Не. Your stream Я на chat. Alerts горе. Брат няма, аз тук гледах. Ама аз тук си го пускам. бе, Между другото, тук беше Да, тайм. не. Не е първа цигара, взех първа цигара изпуших сам преди малко тук. Да се втосам. Тавана. Абе, това ще е първата, да ще изгасим пода. Какво? Само внимай с мукета, ей, лут! Брат, виж секси чорапите заради чехлите. Брат, виж мукетите ми закачи чорапите и се скъсаха. Ева, брат, ти дам 50 лева за чорапите. Да, може. Виж, че няма таймер тука. Има някъде. Няма. Има. Няма, бе, Има, брат. бе, човек. И къде е? Някъде там. От тук ми е таймер, като ти казвам. къде? Наистина е от тук таймера. И откъде Не е? знам, търсиме го в момента, не виж. Някъде Engage. надолу ще е на Seasonal, Countdown. брате, на Steam Tools, нещо е такова. Само стрим чат има тука. Дай на Charity. На Seasonal. Добре. Дай надолу. Дай надолу. Lookout a Ghost, брате. Едно. Няма, Брат, бе. цигарите само ме дразнат. Трябваше да ми му спрят кажеш, цигарите. да. Има бе, човек. Радни го. Кое да, бе? Слушай малко, излез от тук. Ти си глава, брато. Не, дай назад, не излизай от таба. Къде е назад? Няма назад. Добре, влези съм в отворил Overlays. Overlay. Добре. Така, отиди отляво на Elements. Оста с тия върти, бе. Показа Бети? Не знам. Какво? Виждам никой. Тя изчезна. Показа, бе. Не знам. Какво? Отвори там, Elements. Ще го намеря. Това ли е пепелник? Какво? Питах дали Зенката ще слави джапанки. Не е гуфи, е. Марти, говориме за 200 бита. Къде? Аз съм бе. Къде? Elements. Еми, той е от тука, бе, ето го.
Дай му actions. Това е някаква новата потия. Ма това е моя таймер, който настроих. Може да е Просто твой не таймер, стартирам, Не бе. може да е това, бе, човек. Как не може? Точно Дай това Elements е. Gallery. Какво? Elements Gallery. Пиши маратон таймер. Набивай маратон само, човека палата, всичко буквално да слуша. Не излиза, бе, човек. Няма, бе, брат. Има каунтдаун и събатон таймер. И това е. Аз какво ти казвам? Аз всичко съм проверил. И гледай сега е тука Open Control панел и мога да го стартна вече. Ще избия зъбите, бе, ще убия от бойлер. Ако това е моя. Пък детето ще би. Гледай то. Давам сетъпите. Ама аз го бех сетъпнал, ще му еба майката. Ето бе. Ето, тук съм го настроил. Айде! Айде, ус! Сега трябва да дадеш всичко, къде Всичко друго беше аванта, мерси. Айде, сега. Айде! Благодаря ви много! You have been гърбен. Айде! Like then. Джабейтът! Айде, много. Град в Италия с 7 букви. Палерм. Айде. Какъв имейл съм получил сега, бе? Баннаха те. Айде. Кари ми каза, че иска да дойда танцува при зенката. Тя веро ми мисли за някакви играчки. Да, това го прочетоха, ма. Са, това всичкото трябва да го Нищо ладнем, не адвей, брат. нищо не адвей. Нищо, 32 скамна минути. ти, брат. Нищо скамна ти е така от гърба. Айде. Паусни го. Сега как ще го адвам това, бе, брат? Добре, там имаш такова, в сетъп. Можеш да го направиш. Върни таба. Не, тук с команда мога да го направя. Там и сметите колко е. Сметите колко е. Ето, сега ще кажа откъде. Леле, Ето колко тук. ти е гадно, брато. От 36 минути. Смети си ги, бе. Та две, какво? Тир две ли е това? Тара двойка 15 минути. Аре, сметайте. Това и калкулатор, не викай сметите. Така. Няма да адваш нищо, бе, всичко аванта. Аз ти казах. Ма, научи се да 15 скамваш, бе, минути, Марти Стар брат. Аз как ги двойка. стигнах тия, кой? Модера тар единица плюс 10 минути. Ма, смети ги всичките, къде си тир едно и после ги смети. О, не мога подред. Ехай, чак ме. Плюс Какво те? 10 Какво те? плюс Какво стана? Нищо. Кажи. 5 стимбита от 5 Обследва ли? минути. Обследва ли? Не. Еми тогава. Така. Какво блокирали? Valorant 3 съба и Мартис 5. Това са ти 80 минути. Ама няма да адваш нищо, бе. Ема не може така, бе. Ами как да не може така, бе, че им кажеш, ще ги яднат, като Така. правим таймера напълно ало и ги лъжиш двата. Ги Беци ще 1000 забравят, бит бе. Тарио с 600. Това са искаш ти да помагам? 16 минути. И ще се съблекаш. Стане такъв проблем. А ти нали знаеш, че тук не е на минути, а на секунди. Да, по-ще ги сметна минутите, колко секунди са. Почва се после това, после ще го правим. 5 гипси, 50, 10. 15. Това са ти Скамваш таймера да е 150. горе-долу до вечерта, докато още се будни, защото ако свърша през ушата се е бал. Много ясно, брат. Трябва да свърша в прайм тайм. Ето сега Не 20 мога да минути. се Сега не го, спрете. сега напълно не се ядва повече. Той се е бъгнал, утре вечерта ще го правим. Ма да, без здрасти, бат. Ще спиш на камера. Имам няколко въпроса за теб. Сутринта. Как стоите, бе? Какво? Аз спа с жена ми на камера, Как спиш жена ти на камера? Аз не съм спал си на камера. Как тук ще Дюшек, спа, бе? бе? Дюшек, надуваем. Не, просто жена ми стане сутрин. Няма такива. Легаш вечерта и ставаш Абе, сутринта. Това е. Тук на стола се опъваш. Това е бе. самотон, моето момче. Легаш и Няма спиш. първата вечер, ето ще спиш, защото аз ти казвам край. Вземи стик, спиш, защото ми 150. стана много неудобно на мишницата. Хубаво е, брат. Ще ти върна тази стойка, ако спиш тук на камера. И аз ще оставя тиксто. Абе, тия всичко са джепса ли, бе? слушалки ще оставя. Абе, Аз виж, ще ти върна телефона. Брат, ти стария телефон. Powerbank. Абе, какво сте направили, бе? А, това си е мое. Тия докато не гледам си изнесли А, половината между бюро. другото, Чуй се Мерцедес. това да, може да. Това може да не може. Това Може може, ли да. съобщи, извинявайте, това, което не ми даде ти? Ето се Благодаря. Това може ключи от Мерцеса, да. Така, Той 150 плюс... Добре, чат, какво да направиме? Какво да отговориме? Слушайте малко, сега има един казус, бе. Пишете си с някакво момиче, бе. Всичко ви е точно това. Извърши да някакво друго момиче, бе, и казва: аз много приемно те харесвам това, ама ще изчакам реда с.
То така беше. Факт. И после това момиче, с което всичко е окей, ти казва, знаеш какво, ти ще ходиш излезеш с тази. Ох, мале, това не И не ми мога да го пише. сметна, бе. И какво правим сега? Братле, много хубава мазилка си направил, аз видях сторито между. Между това е наистина готино. Е, Да. плясаш на? Качва този стори, братле, вика всичко съм направил от това, това. И аз викам, нищо не му пиша, братле, защото ме кефи, нали, сега да не ми се среди. Аз си знаех, че ме Той нахраниш. после ви вика, брат, аз чаках нещо ме нахраниш, аз знам за майсторите да ги правят тук нещата. И сега, как ги сметаш тия рати? Еби, обърка ги, разсеях се. Че най-вия чата какво ми казва, брат? Мамо, Да бе, ги то. ебеш и двете. Бе, мамо, бе, Да брат. ги Мрамо. играш ги и двете. Ебеш ги, бе. Ебеш и двете. Чуете, вие сте толкова далеч от истинския свят. Чай, че ми пише. Гле, обърках ги, бе, брат. Що колко са последно? Колко са? Ама, брат, остави ги, бе, те ще разберат. Адни някакво време там и Ами някакво време там, бе. Чакай, бе. скамни ги нещо. Бърни ги на Чакай, бе. 24 таймера. 5 минути са, бе, брат. Колко ги сметаш? Какво сметаш? 5 минути са. Горе до 15 минути ги сметам. Там некъде си. Явно ли всичко въобще или не? Айде. Айде сега на ново, брат. Защо го иска? Защо излезе от калкулатора? Да го ресна. Между другото ме кефи тук какво е, как е. Да, готино. Наистина е готино много, брат. Браво. Много е яко. 3 месеца мъчение, брат. Да. А това тук изцялото е новата част, нали? Тя тази врата не съществуваше. Да, тази врата нямаше. Супер, много готино, брат. И оттатък стадата на малката. Е, там на Бети бюрото. Слушай, аз исках да ви изчакам малко преди да те питам, нали, защото все пак неудобно ми беше в началото. Имаш ли ми фърш някакви пари на заем? 1500 ден, би теб. Ти ако имаш едни 50 бона да се оправя. Здрасти, Нико. Аз имам, ама не ми стигат още 1500. Ама и аз имам да те питам нещо, брат. В чата ме помолиха. Какво? Ама е малко... Да не ми се разсъдиш, че на старин те питам. няма. Малко е лично, брат. Ама чата помолиха да те питам. Добре. Кога ще има ролплей? Ония ден, Слушай. ония ден мъртве спирам за една пътулка и сваляме джамовете, махаме панорамата и седиме на светофара с пътулката сеси и то пуска един WF фърли по-лис. Да се смееме. Кое бе, гуфи ли бе? Да, и да се смееме, се ще се заслушат куките. И почва песента, бе, той идва едно дете на джама. Е така се залепи на джама и аз намаля музиката, пътулката ни гледа някакви си на прозореца с. Все едно ще му давате нещо. Кога ще отваряш, вика много лак. Да, бе. Да. Фулшоп. Направо, ей, вика едно време в тъмното, вика какво беше. Ти да ще почнаш да си говориш с нас, се отваряш. Ще отваряш много На лак. колата, брат, седи отстрани, разбираш. Кай му много лак, само кешовица, айде. Кога ще Айде да отваряш много лак? Много лак изкарал ли е пари този месец? Я да видиме. В PayPal-чето. Продали ли сме SMG-те слабо. колички? Имало е На тегляне. банчето се лигави, брат. Мало е тегляния. Имало е тегляне. Не, 2000 за изтегли, ще ги. Чакай малко отчет да искам. На банчето се лигави, брат. Нищо не е скарал. Там стана, бе. Не е така на Red Bull, бе. Що? Ще разлееш? Как ще разлея? Нали трети се втосаме? Леле, вие какви сте Аз тук се да, струх вече. тук да треперим, брат. Ето това е идеята. Да, аз ти слушам малко сега. Тук сме на един подкаст и трябва да те питам нещо. Въпрос от чата е. На подкаст, чат. Подкаст. Този месец, не този, то миналия семек. Миналия месец изкарал ли си над 5 цифри от Новак? Пак. Я прой пак. Ще питам пак. Трябва да сме честни. Изкарал ли си миналия месец повече от 5 цифри от Новак? Добре. А на мене какво си ми... Албанен се аз малко си тръгнал от Рагучи, че му дойдох на гости, да отвориш там събатона му. То всичките И да страни са отвориш, така, бе, Да ти Нико. кажа, за Албанец ти 30 отвори се събатона. разбрахме преди малко. Така вика да отвориш себатона му. Айде. Какво сте се разбирали за 30, аз ще не знам. Не бе, излагах го да не си мисля, че съм звънал за глупости. Познаваш и Косио водката, бе. А който съм От ковец. малост. Кой? Косио водката. Не. Вика, че не те познава, бе. Трябва да се запознавате. Те откъде знаеш съм от Мос? Бе, то от целият чат на Зенка да знае откъде знае. Той не е от чат на Дайте ми Зен. някакви пари, бе. Бе, то от младост, Добре, бе. слушай малко, бе, имаш 1000. Бе, какви 1000 лева, Мой бе? на утре, бе, човек. Аз ако има 1000 лева, няма ще пусна сълта. Аз си забих цигари, ще пуша в парламент. И пуши, де.
Слушайте ме, чат. Аре бе, трябва тема разметнем, бе, брат. Ако познаеш колко кила съм в момента, ще ти гифна 25 съба на събота. Айде. Това са лесни събове. Всеки ден качвам стори да видим колко ме Ама кажеш. дай ми диапазон. От 100 до 128. Аз знам колко е между другото. 106. Да, защото видя Пламен какво написа. Не, братле, защото гледах стрима, братле, и каза, че свалил 10 кила и каза колко е. Аре, моето момче. Ма не 106. Кинтите в сак. Имаш и кантар. Кинтите, да. Айде да видим. Днес съм сами устник, 109 бях. И сега като тук не е нивелирано и спиш 106. Да. 25 са в сакавата. В нас знаеш как слагам кантара да се свалил толкова много кила? Защото аз бях 128, брат. И кантара го слагам на едното стъпало и стъпвам с един как само, за другото си правим долу. И какво и правиш сторито ли? Да. Да. Вика стъпвам с единия. Тази песен съм ебал. А ти за какво си са на някаква руска вълна, бе? Защото са готини тия песни, бе. То, знаеш ли тия всичките дети? Това момче, какво ти вика, пак ли си тъжен? Не помня. Оня ден пуска някакви руски песни, прави плейлисти и някакъв му пише, пак ли си тъжен? Брат, това ми да правиш 2 месеца, бе. Абе, какви 2 Това месеца? слуха, бе, я ми влезе на стрима, я ми... Абе, какви 2 месеца? Направи ли си таймера да се адва от кик също и да адва по 20 минути оттам? Не знам как. Да, любов моя. Не смарт. Не да викаш? Да. Няма тати. Аре, момчета, в момента Само искам да наистина. питам на това, братле, как стават нещата. Слагай да видиш. Давай, слагай. Че На не букет. позна. Кое как става? бата, аз Даже съм не съм го лепил. Къде пука? Кое бе? Аре, момчета, дали ще има събове? Къде пука? Дай. С единия крак 60. Оп! Майка ти шеба! Добре, ще си махна крака. Как 93, бе? Това не спре да прескача, бе, от... А между другото, през цялото време крака ми беше отзад. Не да стои, нещо беше. Той гувката натиска отзад беше на 106, братле, и оня помпи с големия пръст. Не, благодаря ти, колко съм свалил? Я чак малко. Чакай да стия над скъл, бе! Чакай да стия над скъл, бе! Чат, колко кила съм? Брат, това не е възможно. Брат, това не е 60, възможно, съм 80. толкова кила, съм 80, Аз ти казвам, че братле. просто те питах как работи това на мукета, братле. Само това ти исках да Я дай разбера. си. 80 кила, това Да, да, на казва, букет. че съм 68. Без да ме натискаш, няма как и аз да съм. Няма бе, 95 кг излезна. Благодарим за битовете! Ето. 90 и нещо. 99 и 700. О, не, дайте ми телефона с снимам. Бе, как Точно си успя да мери, бе. 99, бе? Е така, брат. Ти виждаваш ме как изглеждам, аз имам преса вече. Вие се смеете. Абе, как си 99, бе? 99,7. Айде, не го пипам. 104. 104. Къде, а? Кари си мисля, че са лобувата А? двамата. Едно време, братле, си ме градил по колена за късмет. На твърдо Знаеш го какво ще след. пипаш? Плочките, това е. Аре, бат, какво се чакаме след работа? Това не мери верно, брат. Дали бе? Толкова е 100 кг, братле, ще е много хубаво. Чай, бе, не видях си правил Точно нещо. 100. От спокоен живот. Добре. Стига ги сме там, аре да се видиме малко, да се посмееме, Не с съм ласи на чата, смятал може нищо, да бе, ги смяташ. момчето, някаква песен прати, бе. Няма да праща песни. А що не ти излиза линк? Защото тия на... Не знам, брат. Не виеш. Да, има, пак ти трябва да ти излиза линк. Ами това е, защото гледаш, виж къде гледаш чата, бе, за това. И от двете съм го изкарал. От кое си го изкарал? И от Stream Elements и от Twitch-а. Откъде да го гледам? Ето тук, що не ти излизат тия работи. Кое, бе? Примерно съп. Така, виж. Ама що не ти излиза в чата? Къде в чата, бе? Коя песен, бе? Fake ID, братле, знаеш. Ма тая кет съм пуснал ли? Сигурно не знам. Не, тая. Чакай, бе, какво става? Това ли? Ти верно също Spotify музика. Много ясно, да си Леле, го ти плащам. сила, човек. Що, бе? Ти откъде слушаш? От YouTube. Ма ти YouTube товари, бе, брат. Аз като играя игри, братле, какво да им гледам клиповете?
Ти играеш игри и слушаш музика? Да. Играя ролплей и се надъхвам на немско. Това трябва да го сметнеш. Аре, някой да смята, брат, аз ще му казвам какво. Ама не, вие ще ме Стига скамнат. смета, стига смета. Не, те ще ме скамнат, брат. Само смята. Адни 2 часа и да приключват. Аз си ги смятам сам, Марти, ти ще ме скамнеш, брат. Ево и двамата за... Абе, как да направя кика да адва 20 минути, бе? Ами той има кик вече в Steam Elements. Добавяш си го. Ма тук в този таймер го няма. Той е интегриран само за Twitch. Ясно. Значи модераторите ти го ръчно като. Ръчно. Да, удивително на тайм. Здрасти, Марио. Какво ще кажеш за аутфитите ни? Харесват ли ти? Кое? Аутфитите ни. Да, много се. Брат, ходихме да се снимаме. Ай, по-много няма. Си кратко се пише. Чакай, тук този таймер в секунди ли беше, бе? Или в минути? Ма, така става ли? Да. Чакай това. Венка, как е прошето? Без двигател. Кога ще ходиш до Полша? Кога тръгна? Ще ми дадеш бус. Добре ли ще? Да. Да. Къде пише това, бе, командите, бе? Айде пак се чупи. Не, бе, не се, бе. Виж, че не се щупил. Той е бъгав. Ами аз това му казах, че е бъгав. Не, как ще го рестартирам. Ето, гледай сега. Стига влиза, излиза, влезни върт. Къде изписваше командите, бе? Ето ги в сета, бе, от. Аха, ето ги. Ама това как трябва да ги напиша, за да, Съпаус, какво е съпаус? да паузира таймера? Защо? Защо? Защо имаш съпаус? Защо? Промени тази команда Sub Ad Time, много тъп Ad Time само. Само Ad Time го остави. Само Ad Time, брат. Целият Twitch го знае като Ad Time, брат. Така. Така, браво. Просто някой модератор да добави 1 минута. Дай му публично. Махай го. Адна ли, че не гледахме? И аз не видях. Марто, я пак адни 1 секунда. Това секунда или минута, бе? Минута трябва да е. Я адни пак, че не видях. Пак гледах в чата. Не адва нищо. Не Адни, ядва адни. минута. Не прави Не нищо. ядва минута. Нищо не ядва. То нищо не ядва. Да не ти даде нов линк това. Ево, спайче. Ево, спрей, че Ама Защо си чакай ядва малко. само? Защо си ядва само, бе? Ама, слушай малко, те Защото супер сега е модератори ли пуснат. си? Тия му команди са само за супер модератори. Повечето, да. Кой е супер модератор? Кой ти е супер модератор? Добре, напиши го ти. Марти трябва да Кой е. напиши го ти? Верно, тъпи ли сте? Тайм напиши 100. Не, бе. 100, защото май е секунди. Той е Като секунди. го добавих се стана 56, 40. Ама тъмън събнаха. Ама те тъмън съднаха. Те знам. събнаха и таймера пуснат, затова ги дигна. Добре. Напиши я тайм, дай. Имаш яд. Ама не едно. Едно е една секунда. Ма тук трябва да го пишеш е така. А, 0-0, 0-1, 0-0. Гледай са. Кура ми. Ти пиян ли си, бе, човек? Ти си някакъв на команда, бе. Ни повече от едно, защото това е 1 секунда, бе. Да, бе, брат. А тайм 60. 60. Да. Кура ми. Види ли, че не работи? Дал ти е нов линк, а тук не го адва също така. Стига, бе, как нов линк, бе. Не мога да е нов линк. Sub Ad Time 60, я. Сега Да, стана. Цъкни е тука, цъкни е тука. Къде? Събатон таймер цъкни нагоре, дай. Так, цъкни, рефреш е тука. И аз майката си е баба. То си е баба. Добре, така. Не, така е. Виж, 56 сме. Сега, прой сега тайм. Прой сега тайм. Дай пак, че не гледахме. Не добави нищо. Абе, Ма това напиши- секунди, бе, брат. Напиши А тайм 60. Не, слушай ме. Напиши глава. тайм 60, Марти. Слушай малко. Знаеш какъв е филма? Направи са тъпите уиджети като на Botrix, брато. Когато промениш нещо по HTML по бота, по простотията, ти дава нов линк. Ма не 1000, бе, простак. То не работи и без това. ще Няма. работи. Ако като го настроиш целия, трябва да новия линк да пуснеш. Няма как да стане. Вече си работи само с тайм ще пишете. Еми, това ще е по-тъпо. Ето. Това работи. Ма то е в А тайм такова. казала, баш. Това майска му замине модел на видно. Още в началото разсъва това. Който?
Бимбо ЦСКА. Брат, ти си му дал на Бимбо ЦСКА си му дал... Не, брат, той се пише Бимбозавър, като кола му го дал. Не се пише Бимбо ЦСКА. Брате. Бате, ако Мале, вие, не че съм си му почувал дал три мод часа, на брат. ЦСКА, братле, направо... Лайнар. Качвал съм леко пътека днеска, Стига пошил, дай аз малко, бе. Стига пуши ти, стига пушихте. Дай пепелника, бе. Стига вече. Точно му един му е. Един ми е само. Няма и запалка, Къде ме виждам. е запалката? Айде. Ти всичко чепсаха, бе. Ти се ради, че компютър още е Строят там. съм по гащи, братле. Дай черната, бе. О, тя ми е нова му е. Чегата ми е много. Та, моята къде е нова, тя толкова изтъркана. От преди малко ми е много на мене. Нова ми е. Служи тук да си парим с нея. Ето, бе. Моите не пари. Ба, дай си тръскам нека. Това кенче за Ти какво е? вече пекаляваш, братле. След малко ще искаш и тия стръжки по букета, бе. Добре, ай цъкни нещо от Stream Deck, искам да видя дали работи. Фейл цъкни. Нищо не работи между другото. Кое? Видях го. Айде, Гледай, не какво се прави така, наключи си пръста и тогава го направи. Я напиши смещо се. Какво е това, бе? Кое, бе? Кристия смехове? Забравих. Че не съм в халето, извиня. Що не ми даде 1000 лея за найем на халето и си стигнеш там, бе? А? Верно, между другото. Но верно, толкова ще да ми е широко. Ти Ще сега можеш ще да си си шириш на навсякъде. На гувката на новия комп. Можеше и хубави игри да играя. Ага. Да. Ти новия комп няма да го пипиш. Там 1500 Там има, лея. там вече има друг Там найем. вече Там 1500 вече и друг найем има. Той къв е, какви части е? Хубави. 50-70. 9800 next дай. Аз сега на мен нови компютър ще изкълтих, мога да стане изкачил. 9900. Да, 9900. Какъв нов компютър, бе? Да, па мога ден ми изкочи. Криска говорим за ръсъва. Искам ти видеокартата аз. Добре, искаш ли? Да, да, аз ще продам моите изчи 5070. Чакай, малко, виж, ще 5070 Ti. ставим компютър с 50-70. Да. Защо го продаваш? Що На не? мен, примерно, сега ще ми докара нов. Аз съм с 9900 Колко пари му next търсиш? и 50-90. Ма целия? Целия, бе? Да, бе, с Само, че 5070 видеокарта. 50-70, не 40-90. Колко пари утърши? Да, тя с два бора само картата, брат. 2300 е. Не, 5070. да. 5070 е А 2300. чакай, ти искаш 40-90, да? Да ми сложи 50-70. С 40-90 ти я дам. Колко пари му търсиш на целия? Криска говорим за ръсъва 26 месеца евала. Трябва да сметна таймер, защото вече тия Стига с този двата таймер. съба ги вкара. Вече е 2000. Да сметнеш Колко? 2. С коя карта? с 5070. 2000. Ай, Това той е процесор толкова. 1000. Чакай, бе, Лу, той има гаранция още на картата, бе. 2500. Абе, гофи. Брат, тя картата е на една седмица. Е, това е много оферта по принцип, бе, майте шак. Ема това е цена само за тебе, некой чат, ако иска 4,5. Те не са чули. Въпреки, че даже им е малко, пак той 4 месеца. На стрим си, като го кажеш, помисли малко. Какво? Как 2000 е тролиш, бе, брат? Тя само видеокарта е толкова. Аз това кам повече, защото видеокарта е толкова и на една седмица, може да си я върнеш и да вземеш Чат 2300. клипнете го, че каза 2 бона, брат, защото Нищо не след е 2 казал. седмици се отрече. Верно е. Да не му изтрескам 2 бона в халето, братле. Докато не си стиснете ръцете, И да му нищо не е спрем, как да му трябва. спрем стрима, братле. Му казва, маре, моето момче, дай си ми компютъра. Нема, докато не си стиснат ръцете, нищо не важи. Нали знаете? Ставай си докато стрима, братле, да отидем и да му кажем, я си ми дай компютъра и да му треснем 2 палки, братле. Кава, добре дошъл. Да, Нико, брат, клипнете го. И да го клипнете, няма никаква тежест това. Да, бе, нема. Казана дума хвърлен чоп. Какво беше? Няма. Не, да, хвърлен чоп е, не е хвърлен камък. Ще хвърляме чоп. Метни много око на сетъп секцията. Аз ти видях компа в твоя Дискорд, бе. И какво свети? Какво свети? И моя свети. И колата ми свети. На кой е това? Да бода радовия комп. Какви части е? Моя по-хубав. Смени ли е 60, опитам аз. Мали компютрите. Дай да изтръскам това отгоре. Аре, бе, човек. Пуши, бе, брат. Как ще го изтръскаш, сега ще духне, брате. Леле, то направи тук всичко от пепел. Ева, нищо не направи, само изкара отвътре, то още пепел. Вземи си мокра кърпа и си го замивай. Да, бе.
50-70, виж, моят е по-хубав, аз ти казах, аз съм с 9900. Да. Брат, аре да сметнем таймера, брат. Брат, извади си калкулатора, още ти пази Амара помогни ми, колко минути са ти отдолу, бе, брато. 289 минути са ти. бърках, брат. 208... Не, бе, нали ги смета, 289 минути са ти. На моят начин ето къздо. Сметайте, ева, къде си? ...289, доколкото знам, каквото смета. Сега ако е сметал с грешки, негов проблем. Не му сметиш пълък. А ги гледай и ги смята, братле. Не бе, отвори го на двата монитора, ако искаш. Сега го смятам, копе. И скрил, не виждат крайния резултат. Няма да го виждат. Сега го смятам. Ева. Това виждате ли го? Да. Виждат, браво. Браво, Така. Смятайте сега, айде. Така. Тир двойка. Аз ги помня даже. Не, тука. Тия не ги сметай. Отдолу. Тия последните 3 не ги сметаме. Да. Тир двойка. Чакай сега. Ти отиде не бе, 6 дена. Ето ги бе, върни бе. Да, преди един час. Ето ги. Тир двойка. Да. Ще му трябва. Браво ме гавриш, бе. Бети е топ тир, бе. Да. Между другото, Бети е пик. Ето, Бе, на жена, разбирате ли? Айде смятай сега. 1 минута, 1 съб, тар двойка. Къде отиде, бе? Брати, това не мога да смяташ. Давай калкулатора, ще е по-лесно. Добре, Мара, помагай ми. Добре, тир двойката, колко време ти е? Ето тук от 1 час. Да, аз гледам. Тар двойка, 15 минути. 15 минути. Сметай, пиш 15. Така. Пред вас да не кажете, че лъжем. Така, 15 тир едно минути. колко е? 10 минути? 10 минути. Да, 10 секунди. Плюс 10. 5 бита колко са, аз не знам. 5 брат. минути. 100 бита, 1 минута. А, не, това е скам. Сега аз мисля, че е скам. Не. Без битове, Какви са принципно. тия битове, бе? Какви са тия битове? Тролерски сабатон. Абе, не, бе. Ма не, брат, виж са. Само не мога да разбера няма защо да те таймерът гледам. ти е на 23 часа и 59 минути. Пак скъм на нещо, братле, пак се ба. Нали ти ги втваха два съба, бе? Защото- Давай, бе, защото така е, бе. Друга сцена, виж го. Така е. Ебе, какво сме на друга сцена, Не, бе, бе? така Те е, нали бе. ги внаха, бе? Нали ги знаха пак, просто го скамвам. Типа и типа, бе. Абе, с тия тролери, бе. Кой каза? Не, слушай са, брат, слушай са. Ма няма да... 500 бита, Ще нафи со пен автокет. 500 бита. Слушай са, Те, муша. 500 Кой бита, са? Са соски бискоте. 500 бита са 500 бита. 15 лева. И дигат 5 минути. Виж, той поясна, брат. Тай събато. Беше едно е такова малко. Такъв мъничък. Слушай са, 500 бита са 15 лева. 15 лева. И дигат 5 минути. Добре, А ти хубаво. пари си сметаш да правя пак неща, си много като ясно. стримал да Не гледаш. бе, смятам те колко ги купуват. Мали ги колко, ма какво те интересува? Значи те купуват за 15 Няма лева. какво те интересува, битове, митове, само събове. Ма слушай. слушай. Сериозен, брат, слушай ме малко. Така, ако искат да ти дадат битове, ти дадат новите битове в Кик, брат, защото там едно лев купуват за 1 лев, Сеш се. а не за лев. Айде, аз не махай знам го това, какво. тук няма вече не важат битовете в Twitch. Битове. Айде, приключихте с битовете в Слушай малко, Twitch. ти знаеш ли изобщо? Да, между другото, знаеш ли? Знам, каза махай. Кикс. Да, кикове, братле. Кой се занимава с битове? Нико говори бе за гифнатия У25 за канала. Я никой да е битове, кик веднага. Кикове бит. Къде виде 25 за канала? 25 за канала. Рагучи? Кой си писа? А, в чата ли? Рагучи? Да, в чат. Рагучи, имам нужда от вниманието ти за една секунда. Оп, тия двамата са добри момчета, да Рагучи? ги поздравяват. Ни Така е, брате. поздравяха пред входа. Винаги поздравявахме, брат, после лежахме по 5 години, майка му да е баха. Какво бе, кажи Слушай бе. малко, имам нужда от внимание. Ай, мурите вече. Татараци 41 месеца говориме Лутко, евала. Какво става на Направи те? малко да нахрани. Много време, Мъжко. брат. Е, той винаги ме гаври. Тартак, мартак. Бате, стигат. Братле. Ти си Тя кръскаш, бе, братле, и после се 41, това са купувателника с 3 години плюшев и 5 месеца, така ли? Да, слушай ме сега. Браво, Лут, евала. Нали така викат ти Слушай ме, бе, човек, научи се ме слушаш, бе. Какво бе, слушам те. Слушам те, бе. Помня сега. Той си забрави мисълта лошия, братле. Всичко пребава, братле, всичко пребава. Той забрави мисълта лошия, брат. Сметахме нещо, братле. Ти сега забрави до къде. Не ми забрави, брат, аз за какво ти кам, Дай брат? надолу. Гледай, брат. Годините. Сметнали сме до 500 бита. Давай, 5 минути. Адвай там. Да махаш битовете. Няма битове вече. Има, Тия не бе. работят. В Twitch не работят битовете. Работа, Нема не работят. Ще се 100 бита, научат една кик. минута. Кикове ще пращат.
Няма 100 Докъде бита. бяхме Слушай, бе, сега? сетих се, До тук, слушай. до 500 бита. Слушай, Така, да. Извинявай, брат, обаче аз наистина трябва да си плата каското, да я хапна, братле, нещо вече. Брат, дошли сме тук, ти да Извинявай, не каза, че само ни за момент. платиш. Дай шерни си революта, айде. Не, мани го Оп, аз ще революта. го шерна. Мани го революта, просто ще надявам се ни простиш. Слушайте малко, влезте в... Виж как да битове, бе, брате. Ти си ги научил така. А какво са ги научил, бе? Спри битовете. Как да ги спра, бе? Спри си ги битове. Аз ще му пусна до вечера, отида в... Сега си пусна 50 хиляди, Айде, ще не, ги сега спра. ще видиш какво ще направим. И пък ще вземеш и ще ги спреш. Сега си пусна 100 и ще си ги спра Така. за 6 месеца. Влизате сега в Бетано и си правите регистрация с код Zen. Какво Бетано, бе? Бетано беше при 2 години, бат. Именно. Влизаш сега там, Тега си спри. пари, братле. Вие какво ме вземахте за подлакътник и двамата? Аз подпирам на курати. Вие знаете, че он се родил без лев как по принцип. Ма го е научил да се сгъва. А, така Локи кажа. вориме. Какво са стана, бе? Стига махнете за 1 минута, бе, брат. Казах ти, бе, брат. Искаш помогни, само лъкнете. Последно, нагоре, тук си 5. Нагоре, бе. Не е там, бе, не. 6 дена А, пише, да, бе. 6 дена. Учи много меро. Учила искаш? Така, до тук сме. Да, 500 бита. Махаш ги. Не, бе, Добре, кажи, аре, бе. пати 5 минути, бе, бате. Valorant 3, 30 минути, 8, 80. Давай, ядвай, бе, брат. Чакай, бе. До 20, чакай са. 80, 15, 15, 25. 30. Мога да Трябва да ти стана питам, 30. знаеш, що никога не съм покал калкулатора на 85 скрин, пред смята плюс. на минутите? 5, А? 30, така, Знаеш тихо. ли защо? Да. Плюс 80. Винаги ядваше по-малко. Защо? Винаги ядваше по-малко. Еми да, защото смятам 1000 минути, аз само 6 7. Плюс минути. 6, 30 екрана веднага. плюс Веднага 10. От така. Плюс 15, 150, айде смятай, давай. Аз ти ги гледам нагоре, давай. Плюс 150, плюс 80. 152, Чакай, бе, плюс объркаме, бе. 150, 162, плюс 162 си до тук, до Valorant. Айде, ядвай. 163, 150. Не, бе. 213, Чакай, бе, объркаме, бе. 233. Чакай, 233. бе, луд. Брат, до тук са ти 233. 150, 170, 180, 190. До 100 бита от Капсалис. Това е 10 минути ли си, бе, брат? А, не, бе, една. Абе, виж как... До тук ли си? Да. Аднал ли си ги? Да, аднал си ги. 15, 150, 152, 162, 163, 213, 233. Казах ти, ядвай, 233. Така. Дай нагоре. 359, дай нагоре. До Има ли къде още? сме? До къде сме? Една минута, ето това са, толкова бех. Чакай, бе, как, Ти бе? е толкова, бе. До Капсалис ли сметна? Не, бе, до фолуарите, бе, брат. До фолуара да ги сметнах. И 100, едно, 15. 15, 16 общо. 16, 17, 18. Една минута, 1500 бита са 15 минути, Споко. 16, 17, 18. Да, между другото. 18. 377. А и сега смети. И това колко секунди са? Ами не знам, раздели 377 на 60 секунди. Делено на 60. Какво е това, бе, брат? Какво стана, бе? А не, аз плюс... Не, бе. Той цъкна. Раздели го, бе. Това е делено, нали? 20 минус 2 точки до колко. А това ще е делено, това е 2 точки с черта. Какво е, бе? Това умножение, това е деление, бе. Брат, това е минус. Какъв минус е това цъкнах, бе? Слушай бе, глава, това е деление, това е x2 умножение. Какво лафите, бе? Ами ти зле ли си, бе, брат, калкулатор, ползвал ли си някога? 6200. Как? Абе, това е деленото, бе. Добре, бе, слушай. Оле, ти имаш някакви проблеми ментално. 6 часа и 17 минути. Добре, хубаво, 6 часа 17 минути. Ама не в секунди трябва да Глава, го такова. колко секунди са, бе, прости! Вие какви сте прости? Вие сте по-прости, вате от Те си теза. е с мълчан, да. Нормално. 377. Чак са, бе. Това е жена тя така, бе, че е много кадно. Ето. Кой вижда? 377. Така? Това е Да, деленото. Не съм сигурен, това е минус ми изглежда. Това е минус. Абе, как минус е това, бе? Ти ще пусти да досваш, бе.
И пък сметаш и излезе същото. Глава. Плюснати снах. Покажи. Вика плюснати знак! И излезе Добре, същото. снах плюс, И вика бе. плюснати знак. Как си излезе също, излезе плюс, бе? Чакай, бе! 377 минути. Колко секунди са, бе? 300? Колко бе? 77. 370. Как си изключи това, как работи, бе, брат? Он натисни. Ама чакай, ти защо ги делиш на... Ти искаш да знаеш колко секунди ли е? Защо ги делиш това? 377 минути по 60 секунди, брат. Ние трябва да го умножим по 60. Ама Гуфи ме обърка, той каза да лева на 60. Клипнете го. Аз не ви слушах до сабът. Той каза. 22 Еми, Не съм да. сигурен дали е толкова. Как тръгва директно? Сметни си ги! Чакай. 377 Най-говнярника, бе, По? защото не съм пошел. по 60. Да. 22 Ето, Той толкова трябва да ти каза, дадем. модера ли ти каза? Кой ти Да, и аз ти го казах, между другото. Дръж. Ето ти. Добре. Аз не знам какво очакваше, като разделиш на 60 да излезне. Какво число се очакваше? 1000 кикс. Какво? Правите се брадата, брат. Какво бе? Къде бе? Не е излезнало Word, бе. Няма. 1000 кикс, бате, абе! Най-големите, бате! Ами, защото не си служил Кикса на... наистина е много. А добре. ки как трябва да ги сметам битовете, бе? Слушайте, ма, значи, виж сега, ти как ги сметаш тук? Кое? Как ги смяташ тук? Битовете Една ли? минута, 100 бита. 100 минута. Чат също не са. 100 Битовете минута в една Twitch вече бита. не работят. Тихо. Чакай само. Аз съм СПА тайм 22 Некой ги адна Нали вече, бе, така? брат, виж. Адни ги, че некой ще ги адне преди тебе. Кой ще ги стане. аднал, бе? Никой не ги е аднал. Адвай! Ентър! Браво, Бетмен! Сметнахме го. Шак играш. Дъждовен лук. Какво е това, бе? Медуз. Шак играш. Шак играеш. Той знае само едно. Шак играш. Малка медуза. Това е голямо. Не, това е седно. Чак сега отворя кика, Той бе. не ги знае. Да. Тия са някакви много модерни лавчета за мен. Да, шак играеш. Шак играш. Никой нищо не ти ядва, само се скамват. Ще ти излиза в чата даже. Ето бе, излиза бе. Какво е А. това, бе? Какъв това Word, бе? Сендит. Сенди, бо. Да живее Ник. Не знам дали не си го махнеш. Оле, бате, шарпе! Парите ме промениха. Как е това? Ама моля да го спамиш. Да. Това е яко. Да, трябва да си го пуснеш твоя. Valorant, какво прави? Спили? Да. Не, бе, 4 гифнаха. 4 от Valorant, браво, шарпе! Къде е Valorant? Valorant, защото ти излиза в другия, бе, брат. Не знам. Бах ти чупаният стрим елемент си имаш, брат. Махни го единия, за какво ти е? Ма бе, за какво Не. се За какво си с това? Защото тук мога да ги репитвам и скипвам, а тук ми е по-хубаво да си ги гледам. Какво репитваш и скипваш? Няма какво репитваш и да скипваш, това е положението. Аре репитни един, виж какво стане с таймер. Ако ме фолва ботнато, тук ги чиста или рефрешвам това. Добре, виж. Да. Рефрешваш просто. Аз вчера в 3 часа имах 6 вилъра. Да, между другото. Нищо, бам. Махни го това, не ти трябва. Писах на един партньор и Да, вижте видях, какво стана. игра играта. Писах, нали, партньори. Махни ги тия. Шарпе, говориме за огромните 10 лута евала, Valorant с 4. Това не е шарпе, това е парите ме промениха. Да. Не знам дали Предишния какво му ник пише, е бе, шарпа, бе, брат. Ама няма предишен, ти винаги трябва да си в крак с новия. Спокойно, бе. Браво, Няма да брат, падне парите петълника, те не се промениха, притеснявай. брат. Айде. Кристиян с 5 и Valorant с още 2. А при малко Аре, Марти ги има удари. шанс за влак, извинявай. Имаме шанс за влак, ако не го пуснете са ви много малки това. Да не говоря, че там детето... Ако пусте влак, се събличам. Аре, и аз ще съблека. Свалям панталоните веднага. Ако пуснете. Аз ще ги сваля да го пуснете, той ако си ги пусне. Май ще е последния влак много това. Или мен са трябва да го махнете. Valorant с 2. Криска, говориме за огромните 5. Той влака вече са го направили да не се пуска от Valorant. Дали бе? Не бати мизерията да при нас преди. Да. Ти виж, че не го пуска. Верно. Еми, защото Valorant е трети човек, а те двамата гикнаха вече. Обаче е толкова щупен, че се пуска от един. Например. Некой И на ресъпва. тебе ли се пуска? Да, бе. Още ми е така и на мен, човек. Един ресъпва и се пуска влак. Той ми брат. минаха от И са влаковете, брат. пускали лав, нали? Да, и аз се ядосвам много, брат. Чакай. Аз съм готов, А ето го, той спусна. Не, виж, пусна се. Айде. Сега те бамбат. Какво правите, бе? Айде да го бамбат. Айде да го бамбат. Какво правите, бе, нормалници? Ти що се потричи в тъгащи, бе? Брат, ходихме да снимаме, братле, бехме много високо на планината, брат, казвам ти. Между там, колко студено беше. Обаче е много хубаво там, брат, честно. Лео 5! Защо се спотричи в тъгащи, бе?
Ей, това е твое. Виж го, той откърна лазърчето на детето, бе, брат. Той откъде му е лазър, бе. Що правиш там? Чай да не си покажа папката сега. Да видиш последните стрим. Сега съм отлюбен вече. Снайпнати стевата. Брат, те, бе, брат. Айде. Вече сме от худ, брат. Какво става, пичове? Как е, моти? Татуирани работи. Шматки. Какво става, шматки? Брат, какво е това на газа ми, бе, брат? Много ми е неудобно. Цигарка Барва ли ти? Не, гадно ми е това. Дай го. Какво е това, бе, брат? О, аз без това не мога да живея, брат. Ти не ме... Бат, това направо ме спасява, бат. Това е толкова Това това. прави. Не ми го сложи на мен, сложи си го на тебе, ето. Бат, аз без това не мога да живея, Какво е това, брат. какво прави? Това си го на кръста, какво прави? Ти си кръст. Ти си един щупен Мате, кръст. ти целя си един кръст. Ти си чакръкчия. Ай, Локи! Знаеш ми статус, ти почнаха да ти гифат. Си покали там на гръба. Мога ли? Да. На следващия лево ще се обличаме чисто хора. А, не. Айде! Много е яко да не си на твой стрим. Между другото, да, наистина. Тук и да ни паднат тия света. Вие сте бати троерите. Братле, що не ми пишеше първата? Искаш ли да те удара, да я блъсна с камион? Локи с 5, Valorant с 2, аре бе тия Valorant, какво се... Бати ми е път на Саватон, как ги ударихме с... Много ги ударихме. Да. Хиляда и малко сел. Я до тук сме на 25 от Valorant. Valorant беха на трето място, брат, след Порто и Грозния. Да, между другото. С 1000 села, брат. До тук сме на 25 от Valorant и се им, бат. Чакай да видя дали ми минаха това, бе. Локи, благодарим за огромните 5, Чакай, бате. че имаме такова проблем. Къв? Не, бе, мюти. Шо? Е, това да гледам? Не, бе. Не бе, само го гледам. Те вече един път минах за тебе. Макс. Риба и ап. Макар че имам 4 ден, 3. Близо. Много искам да ми мине рекорда, брат, да мога аз да ти покажа нещо. Какво ти мине? Рекорди. Къде е черната? Пак я прибра. Тя вече не се знае къде наистина. Да, Стевчо. Къде е черната, бе? О, Пак я прибра. свърши, брат. Та ти е нова черната, а? Черната ми минава, бе. Гледай са, какво вали? Та беше в Да се мисли, че верно е негова. Та не е моя. Прав си. Моя е била. Тук си прав. Моя е била. Нема, аз почнах да му подарявам. Чай, май трябва да е тук в джоба. Механик, добре. Отсъкна, бе. Кажете сега, кой е отговор? Голям педал. Отсъкна, бе. Голям педал. Я виж, имаме 1000 в кик има. 1100. Тия как да ги смятам в кик, бе? Хойно винаги. Абе, Зенка. Да, кажи, бе, пич. Как да ги смятам тези кикове, бе? Дабъл. Как дабъл? Дюбъл. Аз не знам как да ги смятам. Дюбъл. Добре, как смяташ битовете, те питах? 100 бита 100 бита една минута. Това е много тъпо. Трябваше да дадат при 30 секунди, бе. Не е така, като цяло, значи битовете не трябва да дадат нищо първото, което е Ясно. много. Добре си даш от събата. Но ако адват нещо, Една минута. не е една минута. Как ще е една минута? А, за кик. Песни бити са 5 долара, бе. Това са 5 минути. Ти не са 5 минути ли взимаш? Не, 10. Значи една минута. Ама не, тебе не те интересува, брат. Значи ти от 100 бита взимаш 1 долар, брат. Ти от 100 кика също взимаш 1 долар. То само... Значи пак по една минута. Също пак по една минута. Въпросът е, че хората да не се пребват да купуват битове, брат, защото те 1000 бита ги плащат 1500, разбираш, а там 1000 бита ги плащат 1000. Стига спами, бе. Професионални спамери на дабълът. От ефгата се учат. Бата, ето ефката не може, бате. Бамам, матимък си. Ти от това само него да го гледам, бата, не имам шанс. Радо говорим с 250 бита. Защото така си ги научил, бе, брат. Сега не виж колко човек се учат с малко как се иска да брат. Да се знае, бе. Знаеш как ги храним като не спават? Как така няма да спават, братле? Хората си дават парите, братле, нема спават. И аз спамете, бе. Ма я спамете, бе! Я минете левела. Добре, Аре, значи и тук си ги смятам по една минута, така ли? Да. Добре, значи Не, да, не. 11 минути, колко секунди са, гуфи? 660.
Не! Ко? Стига, бе, брат! Брат, аз треперим с този таймер, брат, често така. Направил съм фул шок, бате. Един човек за левел 7. Аре, бе, 30 секунди за левел 7. Един съп или 155 бита. Леле, сега ако не минете левел 6 за начало на Сабатона. 20 секунди. 20 секунди. 20 секунди. 20 секунди. Браво е! Браво е, 133 за канал, айде! На 17 от баджа за 150 златни. Те ти го пуснат това да се забавляваш, той ще кажа, пускай активно се. Аз ще ги опия, брат, казвам. Знаеш каква играчка е, брат? Ама да Няма го патиш играч. толкова направо готов. Да, прати му Той го. може да се... Може, да. Може ли ми го пуснеш? Може. Аз знам, че може, просто съм учтив. Чата. Чай, че Я гледам. гледай това. Това исках да видя какво е. То не работи. Айде, че много Защото то показваш. преинсталирах Windows и бекъпнах Звучи. Stream Deck-а. Какво? Знам, че си им платил за 2 часа, ама те я тръм след малко. Да, между другото. Брат, до 10 часа трябва да си тука, брат. Разбрали сме се. 9:30. Не мога, брат. Брат, ти ме скъся с времето, брат. Трябва Да, да ти отидем иска си много с парите, рязко. не ни дай 1000. Венка, добър вечер. Шарп е на 17 от баджа за 150, който е златния. Може да го кажеш сам, как да не можеш. Брой ще виж. В 10 часа ли дават Big Brother, бе? Да. Вие гледате ли? Гледай го, да, голям смех. Смех е между другото много. До сега не Те са съм много Ама гледал без и- гуфи трябва да и гледаш. един епизод. Да, защото... А в събота го дават от 9 май. Какво? В събота го дават Big Brother от 9. Ти си от А 10. през седмицата от 10. Ти си от 10. Така пише, бе. О, брат, много ти гледа надолу камерата, аз обикновено си без гащи, бе. Той се притеснявам постоянно да не ми скочи на работа. Между... Така е по-добре. Така удобно на него. Аре, бе, брат! Брат, за какво си го служил, ако не го ползваш, бе, брат? Това са 10 цъба, бе, луд. Купи си кефи на Stream Deck, обаче. Бат, това е много яко. Браво, бе, Шарпе! Защо само 2 от 2 уран, бе? Тия са пак ти ми скъпаняците, Това бе. е. Шарпе, говорим за огромните 10, брат. Ева. Какъв то дюнера, бе? Някакви простоти, брат. Има ли още или само това? Само тази страница е. Зенка, днеска трябва да удариш Валоранта, брат. Аз ли, бе? Ние не се борим за Valorant, братле. Аз съм си я бълга за събъл отдавна. Ти знаеш, че аз си купих заведение. Да. Помниш ли мъжело? Ще играем, бе, Шарпе. Кое? Мъжело, помниш ли? Къде, бе? Ето на ъгъла. Дет затвори преди някакво време. На кой ъгъл? На ъгъла на завоите, бе, братле. Панорамата завоите към баш. изхода. Тясно, преди Заведението с завоите. терасата към реката. Там горе на десния завой. Да, Тук в Корил. Да. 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 Мога да идваш да си правиш детски оженени там на малката. Като роли, же? Мъшрума. Да. И сега как се казва? Не съм направил нищо още. Зенрума. Скоро ще. Сложи PlayStation, яде. 23.30 има ивент, Paintball. О, това звучи найс. Аднал съм едно ново момче в Дискорда. Барулката. Те го рекламираха скоро. Шарпе, той е готин. Какво са рекламирали скоро? Чуле, Баруле почна да играе ролплей, писами. Кой? Кой? Барулката, бе. Барули? Да. Нашия Барули. Да, бе. Браво на него. Бак се развали живота, му беше тръгнал добре, брат. Аз го гледах. Наскоро, брат. Да, бе, беше се изпилил, тренирах си и това, ходиш си на лево. Днеска ми писа, че е такова. Не мога да играят ролплей тия хора. Стига вече, бе, брат. Аз при ти вече, че ми писнава. Кога ще има ролплей, Зен? И после ми викаш, брат, аз тук не мога да отлепа. Какво отлепиш? Хайде, да, не искаме ролплей. Иска ли си, брат? Тя си... Какъв бач има? Тя си мисли, едно пък то било друго, брат. Абе, Зенка, тук този чат не мога ли го направя додолу, бе? Как ли не се мъчих, братле? Не, Не как да можеш. си махнеш? Да ме ева путката майна, брат. Ще се радим, бе, братле, какво става с тебе? Аз що не мога да го направиш додолу? Еми не може, брат. Заради Къде тук си го втория извадил? ред. Що ще го изведа? Я пусни малко кристалена на Lock City, брат. Къде е? Той има ли е в YouTube? Къде знам, бе, Да, брат. Соня Денисович, знаеш как се карахме с този цигин? С кой? Е, Соня Денисович. Що сте се карали? Аз сигурно заради ролплей. Там е, да. Смешно. И? Много лак, празен град. Как се казваш песента, бе? Йоу! Чакай.
Чакай, че детето трябва да си ляга, бе. Да, стегни се верно вече, бе, защото... Дисваме пресяни Веско и после Веско, може ли да играя? Зенката беше направил текст за една песен да правиме, не знам дали знаете. И се отказа в последния момент да я пусне. Аз имам песента още, да. И И аз пея също. Шанса, който съм ти дал, е брутален разстрел. Не, какви такива ги пееше. Шанса, който си взел. Добре, е кажи, брутален реда ли разстрел. ги по принцип? Мисля ли ги текстовете? И Тео пееше, верно, Не, кажи ми, верно. брат, текстовете мисля ли? На всички ги бех мислил аз. На Тео, на Симптома 420-00 долу на бандата. Долна. И на кой друг? Кои други участваха, бе? Много Тя хора. беше All Stars, я бехме наприли. Да, тя беше All Stars, точно. И тогава аз пех в нея, брат. И се отказа да я пусне. Шанса, който си взел, е брутален разстрел. Някакви такива. Е, там има кошче. Защо няма плик в него? А? Защо няма плик в него? Защото измислям да се фърлят сухи неща. Сухара. И кошчето ли? брат. Това е no лак си ти, брат. Това е PayPal, брат. No лак си ти, брат. Тук дърпаме кеши по PayPal, брат. Да, Продавам коли знам, за който го 10 платил. евро, брат. Да, цуц. Цуци. Продавам къстъмки за 15 евро, брат. Много готин град. Кой? Кой това, кой? Кажи, бе. Зенка, моля ти пута 3 евро да робвам. Той по-малко тега вирал. Само да знае за какво. Обарец, моля ти пута 5 евро да робвам. Ама обясни ми да знам и аз, бе, тъп. Те взимат пари да могат да ограбваш другите играчи. Еми, като долу играчите сте бълъци, ще ни взимат много ясно. Само иска да ти кажа. Информация. Лягаш ли? Лека, кари. Лека нощ. Кой има? Той какво има? Кой какво има? Обичам те лека нощ. Какво има? Ето. Бабаеца взима 5 евро. Да, пак чакай, искам да си го представиш. Ама, къде пее тя, бе? Кой е кристалена ли? Да. Е на припева. Е са. Ето, представяш ли си го? Ти си пълен трол. Не бе, що? Виж, какви клипове имам, бе, братле. И така, банеца взима 5 евро да мога да робва. Да мога да робваш. Това не е ли топ? Е, топ е, да. Топ е. Успех да покажат. Костов, здрасти. Гуфи сме го сгушили тук, лад. Подлака си да ми Много хора носят часовник, малко са в час. Слушай, сега почвам аз, брат. Казвам Франко Юля да идваш в нас. Пусни я правим фристайл. Това е много лак и тук влизаме резко. Това е много лак, дисваме персяни Веско. Това е много лак, всички друго да залягат, да ни викат геймкор, само всички ни приляга. Тук се играе ролплей. Аз се чувствам много неловко, защото никога не съм играл в ролплей, братле, и не ги разбирам. С мене, братко, ти сега запей. Нема да ни видиш като позиори и предей. Сега очакваш тука някакъв страшен фол. Играеш срещу нас, иди директен автогол. Ръкучи влиза тука, рап короната е моя. Седи ми ви убивам и на нас не ви побоя. Хит number one, очаква още няколко Между другото, от всичките, я ползвах за малко. От всичките ти най-зле пееш, брат. Факт. А какво тролиш, бе? Култура, Моя бе. верс е най-добър. Брат, аз съм ги микс мастер от всичките. Твоето едва го направих да звучи нормално. Говориме за говора. Абе, ей. Моя върс е най-хубав, брат. Чак пак. Чак пък. Малко се изтвърди. То на Андрей Спасов е най-добър. Помниш, той се обаждаше след Тело в All Stars. Не помна, брат, не ги не помниш? помна. Не помна. Нещо за Анди говориш. Помна, че те го беше срам и имаше 2 изречения. Да, записвай 7 пъти, брат. Просто. Чайлата. Застави с С класата. Къде Окей. да застава на старта? Какво караш в Roleplay, че аз не знам. Чакай, бе. Сега слушай, имаме една друга песен. Айде бе, Локи, ще Я цъвам чакай, в буката, напиши. брат, знаеш.
Локи, кажи ми какво да й отговоря на тази, че съм избеснил, бе, брато. Слушай са, гледай са, Гуфи, гумите палиме от команда. Гледай. Брат, защо трябва да ми пускаш някакви клипчета от Ноулак, братле, или от където и да било от ролплей, братле, и Той само клипове стана и гадно за такова. това, където казахме и ни пуска негови песни с. Стига, стига. Паузили само за момент, да се изкажа, благодаря. Той Да, имаше една последния път хубава- като паузирах, имаше тази една- част пея най-зле. Имаше една много хубава песен. Ресторант Марионет, ресторант Марионет. Махна. Не, я лоудах. За кое? Неква дума не му даде да напише. Добре, пусни песента вече, бе, човек. Ти стига ауди еш и се, виж ги, бе. Пушни го, моля. Та ресторант Марионета ли я бех направил за ресторанта ти, бе? Знаете ли гласа на Рагучи как се чува? Тихо, че слушаме, бе. Това го пебах и трава с този стримдек. Нали казваш, че искаш да правим смях, брат? Сега? Брат, Ти си стримъра. Ти ме баш мене като дойдеш в нас, нали? така. Да, бе. Не, Смеем ли? Вървам в бъка в сейфа. Какъв сейфо. Аз ще не Поправи чухме се. песента, бе, живото. Що е тъпа? Той го казва. Ние се мазикаме, той го казва сериозно. Ева. Айде, айде сега си инап. О, и мене ме изкара Логин? ония ден, брат. Много гадно, не си знам паролата. Край. Добре, че ми преведаха пари. Логин, братле. Не става, бе. Си инап. Какъв сайнъп, бе? Горе дясно. Кликва отвори това. Абе, тъкни го, бе. Ето, пиши. Ма то сега ще иска Айде. аутентикейтора, бе, брат. Чай да му видим паролата, ще ви я кажа. Аз не си я знам, брат. Какво ще кажеш? Бе, това е пълен трол, бе, брат. Айде, без кикалърц. Как дадна кикалърт сега, брат? Нема кикалърц. Еми, като се сетиш как ти е паролата, просто влез през телефон и си рез паролата. Абе, за какъв логин, бе, брат? Ти да се бахти малумниците, бе. Ти не знаеш ли, че ти неща не се правят, докато имаш гости, брато? Да, бе, аз не мога да видя цяла вечер, брат. Пускаш ми някакви твои тъпи песни, бе, тук. Да ти покажам ли как звучиш? Пусни някакъв бит да фристайлваме, бе. Да, Сега ще покажа. кринж Това е много много сериозно. Аз не съм го направил на моят стрим даже това. Айде, пускай. Пускай. Няма битове. Аз няма, не Пускай аз съм някакъв бит, бе, участвал. Аз не брат, съм играл на лак, не е Пускай. участвал. Чат, казвайте думи в чата постоянно, ние ще ги Генгста, ползваме. рап, бит. Защо те да бъдеш генгста? Ти си Генгста, като брат. плеер, бе, то направо не мога. Ето го. Ти си първи. Двама стримери ще си правят батъл, аз съм съдята. И вие с мен. О, ти трябва да викаш, ма. Аут! Ау! Ще играем Wild and Out. Дайте думи, бе. Ти си. Това е моят сабатон. Зенката е дошъл с златния му кон. С Гуфи, причат ми на Лабубо, а аз съм старец. И гледам телевизора. Телевизор. Искаш ли Валран да ти гифне съба? Или пък да ти дам един шут в зъба? Ти си Зенка сега. Влизай на бита в моята нова стая. Кринжнах. Преди да се включа в това, брат, бих умял. Искам да ти кажа, брат, че нищо няма да ти казвам. Не искам. Ти много тъпо го направи. Трябваше да... Слушай ме, Спря малко. бита, бе. Виж, той свърши, бе. Слушай, Къде е това? Слушай, Кое, малко. бе? Защо Слушай, не работи слушай, стримдек? Не знам. Ай, щупихме го. Yes. Не, ще спря колоната ли, бе? Какво стана, бе? Не Спря бе, колоната. работи, бе. Слушай малко. Ама чата трябва да спамат думи, братле. Тарикат И беше те последното нещо, което спамат чух. старец. Фон прива, брато. Казвам се. Защо Не, спря не се го това? казвам, брат. Знаеш колко яко мога Стана, да бе, направим? брат. То щупи компютъра, брат. Някой Колоната ти е ли? в едни, с едни десети в компютъра, брат. Верно, някой се не десети в компютъра. Кой, бе? Гледа. А, Това изпълнение беше... Ама чакай, ние сега почваме, бе. Пак. И ще те сваля от стола, сега. Да, не е много сложно. Не, също не може, защото за му платен харабия тук ще Какво пак падне. спя това? Как бе, ето го. Слушай сега. Тя си свърши песента. Слушай, ти си. Зенката почна. Пей, свърши бит. Еми, не, аз не съм Бате. почнал да пея, бе, брат. Ма пуси нещо, не генгстър рап, много е тъп, то ритъм. Ама да ти трябва- напиша. трябва да Пусни видиш, ама бит просто. слушай, не само да говориш, някаква рима те я вкараш, аз не мога да те положа. Але, О. тази песен, знаеш коя е?
А? Как така пия, бе? Behind bars. Да, бе, аз с Стефан сме пели, не? Къде сте пели? Аре бе, дайте думи бе. Чакай малко. Искам да спамите само някакви рандъм думи. Да, бе, така. пиши. Модере, ти си човека, бе, брат. Ой, спамете думи, бе. Кридярски. Матрако на баня. Давай, спамете, той си избират. Напълнете, да, бе, напълнете, пълнете. Искам да напълните целият чат на света. Само да отговоря на думи. Тук влизаме на Сабатона. Искаш ли Ти да става седнем бритона. да ти отрежа бритона и да легнем на моето легло? Аз съм мръсен сводник и карам кола с джанта. Искаш ли да ударя твоята спалня с моя микрофон? Зенката му е Порше с изпушен двигател, но пуши като печка и вътре седи на як стол. Златното магаре, вътре таблото от бамбук, пуши ме много як зеленчук. Аре, дайте думите, бе! Верно, бе, що смеете, бе, дайте спрашайте думите, бе. Глупаци! Тръскам си на килима и ям кожен суджук. Локи и Шарпа влизат и бъркат в пиков тенджера. Компютъра ми е пълна манджа. Няма капак, само Левски, аз съм глупак. Имам закуска и пепелник, баничка. Мусака, затвор. Курс за ЦСК, то кирлив отбор. Ама да удариш по-име, има да трябва да се кепиш, ще продължиш. Продължиш с. Курс за ЦСК и бимбо. Дайте думите, бе! Пей, ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Лопапо, той е Сабатон. Той е Сабатон, а така. Салам, татус. Салам, татус. Кажи бе, паляк, ще те вкара в моята баня. Слушай сега. Made by Society. Бети има яки мигли, но няма ключ за мой офис. Ще язди конта, ама сти... Опа, леле. Няма, бе, давай, бе, това е дъртак, давай. Аз съм един дъртак. Той ще щупи му зъбите. Ами това беше думата, бе, мило. Ами да. Ха-ха-ха. А Вермолен хръща Е, жена. тази това с вратата. Заета с детето. Двуетажното ми легло. Ходи ги Разбери. Не, сега ще има бата Пуши. на Гуджи, ще спи в хол. Часовника Тази ни вечер ще ядеш само сол. Който момче... Спектър, благодаря за ресъла. Давай. Кой е тъпанар написа мастия? Да го бана еса. Моля, Кой кажи написа жена ти, мастия? бе. Докато е за жена му, бе. 5 минути спира стрима, бе, гей. Зенката си тръгва с трамвая. Така И трамвай. ми маха от задния прозорец Бе, слушай, моля бай-бая. само да паузираш, извиняй. W. Слушай, брат, слушай. Гучи. Слушай, брат, Гучи, слушай, бе, брат, трябва да има рима. Еми има, бе, колко риби вкарах. Да, само това се тези камика на жена ти. Една, ама ги убива, нали? Това се едно кажеш по време за секс, бе, колко пъти го вкара? Да. Един път, ама до края. Не, колко пъти изпъшка? Един път не беше ти хубаво, нали? Един път, ама беше на место. Представяш си, имаш някой, тя накрая почва да изпъшка. Йо, але, бе, видели ли? На така се така чак. Чак сега, бе. Давай тия буркани, шутъри, рагучи, пое супата от сламка, пуши парламент, Спайдърмен, поне две, Зенката си тръгва с панамера без двигател, Палермо ми вика той, аре, чао бе, предател. Аз съм шутър, трамплин слон. Искаш ли да те яздя като кон? Секция 2, карамфил, очила, контакт, кенеф. Разбира някакви рандъм неща, къде чете в чата. Мъжко. Бях поканил фитнес манджа и пушихме зелена ганджа.
Аз съм млад, богат и известен. Не бе, а ти млад, си богат, кестен. тарикат. Трябваше да кажеш. Искаш и да ти спърда кюнеца. Алфа-хидрокси киселина. Какво? Какво пише аз на кой дума в чата? Чушки с ориз, тарикати, хулигани, килими мусака. Вие сте пълни наркомани. Чат, са е зенката. Пускам бите от начало, са е зенката с думи от чата. Без за тролите, простаци. И кой скъпаняк написа мастия? Ти ще го прочете. Когато трябваше да не го четеш. Ти си кестен и сигурно си девствен. Айде. Така, дави направо римите, да, че аз дадох идеята да се смеете на него, не мисля, че ще ме накара верно и аз. Аз не мога, аз не мога да пускам рими. Какво запали мириш на трева, бе? Бата между от Мишо ужасно. Брат, това мириш на Последния път, трева. като пуших трева, той ми даде. Последния път, като пушихме те бана от Инстаграм. Да, пара. той ми даде. Да, ми че знаеш ли? Аз викам, ще пушим, съм на лайв в Инстаграм и направо банда. Това на лайв в Инстаграм и палиме една трева с коза на неговата тераса и го баннаха директно от Инстаграм за един ден. За 3. И пак беше фул контент, какво? Добре, дай ми само една секунда, говориш чата 5 секунди само. 1, 2, 5. Айде, Окей. жълто AMG, гъза ще ти изпърди. Крокс, компютър. Вафа Мура, Марти Мила Пакура. Ох, изморих се. Много рапърски. Леле, много е рапър, днеска, между брат. другото. Днес Много е рапър. много е рапър момчето, брат. Много е рапър. Каза две рими, а на тъна Той на мерата не върви. Зенката те гаврат, брат, не знам. Не знам какво го гаврат, ама... Трябва да влезеш, май. Мога ли да имаш две рими от целия ти рап, братле, едната да храни жена ти? Баш па жена ти да ме храниш! Това е малко скандално. Виж, то се е видел, че верно ще спиш хубаво и че ядеш сол. Ръгучи май спи на камера. Искам тук да има бате На алърти. земята. Искам алърти, братле. Между другото, Слип да. алърти. Трябва да имаш такива работи. Няма Ръгучи как. май спи на камера на земята, защото Да. изгони го жената. Браво. Ще тази. спи пред блока на беседка. Може и в колата какво? Взимаш колоната от Поне колата. днес се ми измил от. кое си измил? Колата в гаража? Да. Оня ден ми пише в чата, гледал Хонда да си вземе. Аз къде дойдох, чай си Хонда. Това му казвам, че иска да си купа Honda Accord чат и той ми вика, ти си таксиджия. Какво? Брат, таксиджите карат Соната, братле. Не е само. Не Акорд. Стилян написа, ма с тия, сега ще го банна. Да, че е Логан. 35 Гара Пресли. Какво? Какво? Ало. Искаш ли бутало? Искаш ли Тукало? тайм-аут? Не смеш. Окей, да ти виждаме това. Бат, какви рими бата направо ги убий, бат. Добре, че Бимо не беше тук. Пермит не работи. Да, шарпа златния на той. Причи си на таксиджия. Ела от 5 години ми съва момчето и само ме храни. Убийствени рими буквално. Дай вип валка, вече е мога отбор. Брат Войсън. Това обида ли е, бе? А ти си кестен. И сигурно си девствен. Та е много добра. Нещо за пиене искате ли? Да. Не, много ти благодаря, брат. Уиски. Да, брат, сипи ми уиски, да се напием, че ще ходим на Борис дали после. Да бим. Какъв Борис си ходиш? Не пити. По-добре. Уиски нямаш? Нямам, бе. Как да го пивам Жена без ми го е уиски? скрила. Жена му? Имаш ли уиски? Има. Абе, Бетина. Може Бе, ти ли? капни малко да направим стрима интересен. Май искаш да ме баннат. Все малко си свалят и тези гащи и отдолу. Само едни остават вече. Чакай да видя. Или зенката ходи отдолу без гащи. Чакай да видя. Имам. Гащи ли не? Бало. Що с какви гащи, бе? Гащи ли не? Бебате. Да, бе. На стич. Боксистите, бе. Гащи ли не, бе? Ма не мога да си гледам нищо сега пред тях, бе, брат. Кой знае какво си прати патката си, това са неща между нас. Какво? Я да видя. Айде. Ай, изпортиха от Стилян. Стиляне!
Стиранка, кажи една вълнуваща рима в 2 изречения, братле, и аз ще те да го простя. Стиляне. Ще пребага Гучи да... Айде. Ай, Айде. време е да си пираме събота. Знаеш, какво ме написала, бе? Ти оставал съм ти отделата на дивана. Има малко сол под нас, ако искаш, събери я. Джак, Даниел, Щерно, Джони, ти какво искаш сега тук пълен цирк да стане? Само 2 уиски. Не бе, брат, малко ще капнеш просто за настроение, бе, какво? Аз ще си купа тогава. Бах ти, ще се Вече страна ходиш, вече, бе. братле, реших тук да ти бъда приятел. Такъв къв ти никога не си ми бил между Имаш другото. 16 годишна ракия. Не, това не е за мен. Това ще си умрем тук. Големи порти сте изпротихте Стилян. Еба ти с ничовете. Сега, брат, кажи ми. Той с колата, братле, капни ми уиски. Капни ми уиски малко, аз се прибрах на Бимбо. На бимбо си На спомня. Бимбо CS, като се прибрах. Направо, спреха бе тук малко по-надолу от вас, знаеш колко бих на тега. 0,47, вика, разминате се, аз не мога гледам. Леле, брати, нормали си на 0,5 ще Никога не вкарат съм за карал затвора, пиян. бе. Да, бе, да, от това, Не, бе, на че 1,2 вкарват. къде ще вкара? 0,5 е законното, бе. До 0,5 за колото на над 1,2 ще вкарат от затвора. Да, над 1 и А, 2. Не те вкарат в 0,47, затвора, само ти взимат колата. Първо. Има чушки с уиски, Ма ще тя спим колата тук има днес. автопилот. О, ма ние ще спиме тук, ама ти така ли да каза, нали? На камера. Тримата, на столовете. Не знам как се случи. На столовете, бе, луд. Не знам как се случи това. студено, бе. Да, верно. Климатик нямаш. Бе, ти каза да се проветри. Защото Гуфи спуши 100 цигари, братле. Бат, само искам да пине голубци и приспуши. Той сега търси да си избали цигара. Брат, пуши ли се? Развълнувах се от зенката, бат. Чат, искате ли да татуираме ръгучи цели? Зенката е замъглява лицата му, като кара с 200, бе. Да. Не само като пусна сорт. Като пусна спорт. Ма тия веро ли са си им взели книжките или лъжат нещо? Не, невъзможно. Те какво са, като са известни, какво означава, че трябва да им вземат книжки? По принцип вкуснат. Не, бат, имат си връзки. Какво? Да я знам. Ами умириш ли в хола на цигари, бе? Тука мукети, четки лепи му долу, облепям с хартиено тиксо, майка ти си е бал. Виждам, нищо не е направил. То през ключалката, бе. Да беше служил поне ключа да не излиза. За една година, бе, Гучи не е малко, брат. Една година без книжка, май Вземали си книжките за една година, ли? Да, бе, на Те пак си карат, какво ти мислиш? Да, Че котото няма кара? Аха. Котото, бе, Аз бях те. да Не, слушам котото не колко може да не прекара. караше ли един GTR, бе? Той Не, кара, те му си го иска само, конфискуваха. Няма ли го GTR-а. беше? За какво, бе? Шо имаше цифра наркотици в багажника. Да, Да, бе. с кокаин. Само не знам с колко бел го Да, бе. в багажника. Той Той 10 години, бате. грамажи и бел. Аз имах един бек срещу тех в Бояна. То бате всеки път излиза гол, братле. Е, много ясно. Излиза малко, по аз съм боксерки, имал братле, просто, някакъв когато дойдеш да натупан. работиш в нас. Какво става, чута? Какво? Кога ще дойдеш да работиш в нас? Какво има да се прави? И райга се да се поддържа. Около басейн. Райграс, той една година фърля бокуци отгоре, серат кучетата, ела да Кой е направиш фърлят Райграс. бокуци, бе? Ти нормален ли си, бе? Какво става, бе? И аз тегна малко. Не мога да Какъв направя. Райграс, че прави зимата, бе? Еми, Ще да, го да ми е направиш. хубаво, да ми е топло зимата, той ще има по-долу. Еми да. Да, бе, ще пусна тръби през целия двор. Нали басейн ще я правиш? Да, в басейна топлата вода ще циркулира. То какви ги лафи, бата. Подово на Не, Райграс. сега зимата, като си качим една снимка е така на снега, бе, басейна в двора ми. Знаеш какво ще има? Молния долу с детето. Детето мога да отима. Детето мога да дойде, ти не. Мога го докараш сам. Почивка съм от Райграса, брат, на събота съм. На метър сета. Ама слушай малко, бе. Какво бе? Аре, бе, човек, може. Какво бе? Искаме такива по оградата храсти с фигурки, бе, те сеш. Да. Аре, моля те, бе. 400 лева на посещение. Аз мислих, даже повече ще ми вземеш, бе. Виж, подава се ръка до мен. Чести, да? За кое бе? Е. За поддръжка? Да, бе, за поддръжка. Вече трябва да е готово. Е, да, бе, готово. Ти ще го направиш за 400 лева, пък си почти си го поддържа за 4. Не знам как ги мислите. За по 200 лева не излизам от нас и не товарим машини в колата.
Добре, Тия ние двамата ще си вземеш- пишат между другото и ме псуват, братле. Да, Не знам дали го само- осъзнавате, само- братле. Брат, аз пиша с Тоби. Аз пиша с... Това е като А, в да. ролплей, като двама застанат до Чакайте, тебе и че си тук- извадят телефоните. Тук ме захраниха, братле. Много лош момент да ме захранят. Аз не съм виновен за нищо, между другото. Виновен. Без вина виновен. Винаги. Без вина виновен Сега винаги. си пиш, тая си ходя, мани го то, тапак. Брат, аз теж съм пуснал стрим в 9, аз съм Бах губа ти пари заради пак, тебе, а, братле. чуде. Ти- Е, Един патито път не не е ме ли там? оцени, Нали? бе. Патито, кой го гледа патито? А я му кажа верно това да пуска стрим, ще го е Патито не е ли там, бе? там. Амазон. Защо не е пуснал? Еми не знам. Да беше Той, пуснал. той се влюби, Е, братле, да там. пуска, днес ще почва Big Brother. Чай да не слушам. Пускай от Тео. Здрасти, там А, сега ще пусна Тео. И какво да е там. Чай да видя дали е там. Оня ден то наш по-вика, ще стримаме, вика в халето няма никой, ние сме Къде на си? гости. Пускай стрим. Стрим. Айде. Добре. Бате, това е, брат. пуснахме стрим, братле, и никой не беше в халето. Нямаше никой в халето. И как го Убихме ги, брате. Имаме Да, бе, лес, постави, телефон. вика, още ги да Аз, гледам малко защото камера. звънех му на 60-70 патито. са ги внаха, вика мела, брат. Убихме ги. Е, възпирай го, брат. Да, бе, 70 и колко пък. 70 са в кик, мерси, брат. Да. И Ай, тази грозденка си до мен, братле, и какво каза, моля ли аз да стримам? Да. Искам и да съм стримърка. А патито верно ли е там, бе? Е, давай, сега ще виж. Сега ще пусна. Че я пуснем. Леле, той човек следва всичките на света. Кой следвам, бе, брат? Българи следвам 5 човека, братле. Само да кажа. следваш целия свят? Кой следвам, бе? Говоря за целия свят, не говоря за българи. Ми следвам. То, дай нагоре. Кой, бе? Чакай, дай нагоре. Кой, Дай бе? нагоре. Нека не го видях. Дай нагоре. Кой, бе? Къвто. Той е българин. Виждам. Ами не знам. Един път тук му беше на гости Вирго и някакви други и го последвах. Стерски че ли бе? Да. Той ме покани сега на някакво такова. Той това е оператора на Вилго. Той е такъв А. оператор на някакви клипове, снима нещо. Оператор на нещо. Стреско, да. Един път Вирго му беше на гости с Наси Свеж и го последвах тогава. Браво. А като Бобката беше горе, последва ли земката? А? Като Боб Армани беше горе, последва ли земката? Това го следим от 5 години, бе. Да, бе, знам. Доста преди Боб Армани да е там. Дали, бе? И я гледай в All Age. Да за първ път ме излиза, че ще пише в чата. Я гледай. 12 дена. 5 години и 6 месеца, братле. Следвам зенката. Ево. От толкова ми е акаунта между другото. Добре, брат. Няма, причупих се, написах един роман, стига толкова. Това са глупости, бе. First time chatter ми изписва на зенката. Чакай, не го очаквах. На кой, бе? Като ти писах в чата ми изписа First time chatter. Ти си ница глупо, човек. Ево. Я гледай 5 години и 6 месеца. Извиняй, може ли бе по нищо, бе? Ох. Чат, искате ли... Това е петък вечер, бе? Да. Искате ли на събота да ви водим на гонки? Мога да аре пали. 60 я ходим на... Много Писта. Не на писта, на ОНВ. Каква писта? Какво Пусна МВ? спорта, замъглява се, бе. Що много ви? Там ще се гоним. На какво им ви, бе? Ето към това на хубаво. Не, бе, направо да идва тук на това, Не, на много края хубаво ще има на видео. това. Ай, сега звъна и на Турчина, и на Тангент. другите и се събираме. На края на тангентата да идва. Турчи на това с аудито. Да, това е много то. Окей, се запознахте, бе. Стрима, бе, в стрим. Аз го гледах с Дойде трима. ги в Той навия. играе мемота някакви. И те му паща бати парите тия турци са луди. Ама къде се запознахте, бе? На стрим. Той е дошъл на твоя стрим. Да, са два ми нещо там, опитаме за колата. Той е дошъл в България и търсил в Twitch какво става. И видео от твоя стрим. Добре, брат, откъде България. я знам ти, какво ме питаш, бе? Питам така, запознахте. На стрим. Викнете мрах да си затъмни таблото. Не Аз- може вече, нямах нищо. Аз много пъти съм Няма се чудил. книжка. Аз много пъти съм се чудил, бе, защото като пусна спорта и не виждам с колко карам, брат. То верно, братле, така работи това цялото. Ама биш пасажира вижда. Винаги вижда. Аре, Нищо бе, не се пата затъмня е. при него. Замъгля, затъмня. Патето се бави, брат. То нещо. патето бате направо му Big върна Brother на почна, този братле. Гледай какво става. час. Не, той Big Brother ще почне 10, 15, 20, бе. Той винаги закъсня. Напиши мара, бе, пате. Здрасти, шамарче. Викнете мрах. Е добро, да. И коцето. Няма го патето, брат. Троли. Патето го няма да троли. Той спеше, бат. Оп! Кой троли? Шало! Ше, момче. Стартинг ли е? Ще, Майката ще. ли си е бал? Ше, момче. Кажи, цвета хубав е.
Топа, нали съм гласувал за него, брат. Кога? И в Инстаграм. Да, е бил преди 5 месеца. Стартинг ли е, Мартинг ли е да го ева? Брат, не искам да ми правиш реклами, моля. Само искам да вижда, че не е Брат, сменил. почувствай се малко. Заглавието. Кой е сменил? Нищо не е сменил. После ми вика бакшиш, виж какво написаха в чата. О, видях на какво пишете, я. Цъгни да го отвори. Цъгни да го отвори. Майко... После на мене вика бакшиш, братле. С жълтия Мерцес. Много ясно бе, ти отси. А моето е скъпо жълто, бе, пич. Скъпо жълто. Я виж колко бе. Здрасти, Генкер. Нещастници Valorant отново са се разгифтили. Сега ще направим 3-24, аз няма спим 6 години. Това е до края на месеца са, нали? А що не гифтат в Kik Valorant? Аз ще им пиша на профил, моля ми гифтат в Kik, не в Twitch. Ох, удари ме зъба. Как си? Какво с хруска, бе? Ти Мога своя ли да си си зъба, бе? Кой ти е са? То. Предния? Да, ама това е временен. Пластмасов. Гипс. И кой ще това истински? Той е готов, миналата седмица трябваше да ми го слот. Той зъботехник ми го прави, сеща, няма някакво време там. И аз не отидох, брат, защото бех... Аз не отидох. Е, така, Борислав, кажи малко на тия. Кажи им, бат. Valorant, като почнат да гифтат в Kik, тогава ще важат. Нещо ми доскочахте, нещо му почнах, махнахте. Ами не, ми спиш. Какво е това? Ама той не иска да се напиеме тук на създава. Брат, колоната не работи, бе, луд. Аре малко. Така, брат. И какво ще очакваш? Той е пуснал музика, пада. Добре, какво става, бе, Брат, ти ставаш нещо. Виж, то се сменил на слушалки. Не ми спри ги слушалките, бе, брат. Къде от тук Не, си го брат. кош? Виж е това, брат, постоянно ми излиза, бе, брат. Какво е И това, го брат? спирам, брат. Какво е Спирам това, го и брат? нищо не Италиано става. ми каза, лед ма кара. А, това е такова ли, бе? Това е като гледаш видео и ти изкарва автоматично титри, брат. Това е песента на патито. Та песен много ме кефи. Той 100% е пуснал нещо такова. Няма, тя колоната колоната спре, няма. брат. Я пусни Колоната колоната. умре. Добре. Ти не си ли пуснал в тока? Не бе, тя си е пусната. Толка е, брат. И как ще умре колоната, Еми, не брат? знам, как. Ти си е сериозен Тя е човек. заспала, братле. Ти си заспал. Ти целия си един заспал. Ти си заспал колата. Я? Преди ще имаш ли? Отдолу от онова. Стига Да. от тук влиза, бе, човек. За какво ме напрегаш? Ето го. Аз Долу не е. мога да Махни разбера. го! Махни То го! си е вързано, бе, тъп. Най-отгоре, нека да... Е, То слушаме вече, 5 пъти ти обясних. Добре, дай да Добре, пробвам. защо се спря? Кой се е спрял? Мандарин бар, 6,50. Дюнер. Хикс се огарва. Нещо ти десни. 6,50 кила мен бар. Брат, няма ли от колоната по-добре, отколкото е нормално това? Или? Сета. Ало? Защо ми звъниш, братле? Това не съм аз, брат. Това е това другия фалшиви ми профил, сигурно. Ленката има аутостарт на стрима в 10. Хаско пелет, той това Хаско пеле. Я му звъни на видео да го видя, бе. Как изглежда? Та бе ти Той гледай няма с спусне метал, камера. тук донесе... Коли не, само Че тия да неща не ми почне отсъстват. такова нещо. Амбаро, 6,50. Насра. Дювер. Кой ще умреш? Ще напиши на той. Амбаро. Кое да го прави, бе, пич? Стрима беше нагласен. Зенката дойде и бъгна и колоната. Кой си бъгнал? По принцип не е лъжа, ако ми трябва нещо за стрима да питам, винаги питам Зенката, братле. Да, аз не му отговарям, той почва да ми праща някакви рандом сайтове и вика, това ли ползваш? Тренуваци не е проблеми на главата. Като не ми отговаря, брат, и почвам да пращам през кик Те въпроси. сега никой не отива за много стрим, брат, защото знаят, че ме няма сес и знаят, че е пак, той никой не иска да го... Я му кажа да го спре стрим. И ще да го спас. Да. Не, бе, как ще го спре, бе? Не, после като се прибереш после. Да го спирам? Да. И без това да го учи, ще ми потисне за 33 сова. О, Той сега ще ми свърли. Лошо, бе. Ето и свърлим. Прашен бакук. а твой компютър, що седи там, бе? Няма ли си го носиш малко? Да си е втори компютър Аз на живея живея нещо пич. 3 години живея в мозъка. Къде живееш? А, сака и живееш, да. сака Как и живееш, адрес да. искаш ли? Ама що си компютърът ти новия там вземеш? Що да не?
Пречи. Не, бе, Васко, ние го пуснахме от тук, бе. Казвай, бе. Не, тайна, бе, брат. Не, то не е тайна, Да си просто там цъкате, седи и ми като дава, ходиш. като ходим при оня Бате, Пич си купува Кога клон за бе? 5 бона да си цъка, като си ходи в зенката, бе. Брат, какво? Такива сме си, бе. Аз тук, Пари бе, няма, става бате. талига, бате. 2 бона, брат, зенка. Какво? Два За бона. 2500 ти казах с 50-70. С 40-90 колко? 4,8. Нямаш толкова пари. С 40-90 3 пъти по-скъп. Колко струва 40? Я влезе, виж колко струва 40-90. Влезни, виж. Ай, нали другата е по-скъпа, бе? Кое е другата? 50-70 ли, бе, брат? Какво става? Каквото става? 2300. Ти си 40-90, а колко струва? Колкото струва, толкова ще продам целия компютър. Да, бе. 40-90 Тя бе в карта. OLX. И Да, там бе. ще излезне такава цифра. Къде да е влезна са? Къде Не, цъква? е ти 10 БГ, примерно. Я? 4040 лева, брато. Фу! Паднали са. Ама тая е фантом. Тия са, бате, моите е с голямото охлаждане, Коя е най-ефтината? 36. 4... Ти в гейминг, чай дай надолу, дай Да, надолу. дай. Ето я подминава май. Я дай нагоре. MSI. Не, тя моята даже не се продава. О, значи 5 бона твоите. Моята е 4800, на касовата бележка е толкова от миналата година. Сега не знам колко е в момента. Е, добре, защо е по-скъп от 5070? Защото 5070 няма общо 4090. 90 като е най-силната. Виж неговата от 24 гигабайта, моята е 16 първо. Май 16 беше. Да, Нали, 16. 16? Не, не знам. Май Нямам 16. идея. Я влез, виж. Защо е толкова скъпа тази видеокарта, бе, брат? Къде се знам миналата година? Не. Не е ли миналата? По-миналата. По-миналата, добре, хубаво. 5070 Ti. 5070 са по 2 и малко. Какво да напиша? TI. Защо не излиза видеокартата? Как да я търся, бе? Ето видеокарти, видеокарти. видеокарти, Ето ти. видеокарти. Да, точно. Ти не вижда. Кфу? Ма тая на палит. 50-60, бюджет 70, мито 70, 90 по, точно как ти го написавам, чето да на бъгато. Десетката е скандално скъпа карта. Обаче Много скъпа, върви бе, всичко, брат. бе. 4 бона, бахте картата, бе. Ето е моята. Коя е твоята? Аз Тюф. Ета, Да. 200, И 50-70. TI 16 гигабайта. да, неговата е 24. На процесора къв ти е? 850 май беше или 70. Какво? Къде знам? 990. Процес 9910. 9900 Ryzen. Да. Нови. Не, този ден той играе в Fortnite 700 FPS точно. Не, бил дома много хубав, наистина. Синхронизирана яко. Ама откъде купихте част? А, него си го питай. Аз съм отсърдив в тази тема. Що ми е сърдит? Що? Никой не знае. Не знам. Откъде купи частите? От Озон. И колко излезнаха частите всичките? Не знам, не съм ги сметал всичките. 4, нещо, 5, Ма, 5, 5 и малко. Пълна ли, бе, брат? 5 и малко с всичките, с периферия, с мишки, с клавиатури, с слушалки, с монитори, всичко. Това е радо си Взема си продължава мишка с екран, екран. братле, да може да си напише гуфи на нея. Много ясно. Мишка с екран. Да, брат, има от страни екран и ония ден видях, просто нямаш какво правя. Сутринта, докато всички станат, братле, и почнах да разглеждам за... Исках смена светлината. Благодаря, че... Това продължаване на съба даде ли нещо към таймера, че не видее, бе? Не, продължаването на съв не да. Да, той към гола не влиза. Той не му е изтекал в момента, че да. Няма той, че... Виж, скоро ще имаме 1 милион точки. Има остави на син. Що се изнервих? Верно е патето. Гувката ще е. Те сега залагат кой ще е, братле. Има ли Гуфката залагат? ще е. Да, Те са залагат кой на стрима. да. Кой ще пусне. Ма те другите всички знаят къде са. Заван шкаф. беха тук до преди малко. Бобката не им казва. И Евгата си страи той хероина. Хероин и той страи. Чехлю е стример, ловим ли скоче. Ай, той. Батото. Ако си послуша, мога да ти кажа къде. Мога да гледа. Хероина ги габри. Той затова не трябваше да пуска, защото... Бобка, да движиш гола в кик, докато се прибера, братле. Да знаеш, че... Напиши му и на хероина да не казва. Те е хубавия жената и Залагам на Сашето. Сашето. То па свърши таймер, стартинг сум. Ето така се изписва. И той А сега така няма му пусне. сме на сцената, бе. Той няма пусне сам. Се знам, съм и спонсори.
Бате, и аз това е трябва да люлийски ли? Люлийски. Не бе. Аз те Такъв бях скъп видел, сезам, беше бате. спрел там пред Британийката. Къде е Британика? Къде има Британия? Точно там. Отсреща. Там, нали знаеш кой живее? Не, Ай, кай сега на всички кой живее там. сетих се. Аз не знам кой На живее. 330 да се пуска камерата, айде. Газ. Даже после се разминахме пред домкото и ти махах, ма ти не ме видя. С кой бях? Внимай. С едно дете. С детето ли бях? Да. Може, да, аз... Да, там карам много леко и много внимателно. И не Пред гледам домкото изобщо. се разминахме. Сега Зенката и се базика нещо. То няма ли пуска стигна? И аз съм чул. А опата е сцената. Това не е ли твой свичер? Да. Те отдея. Компютър ли не му отзад? Брат, той прилича на туловата. Виж колко съм Чимаев. форнал, бата, Да Колко са отдал? а? той верно прилича на Хамзат. Ти мали, бе. Верно, бата. Пак и тия пате, Борисовката го кафи. Пак ли ти е пате? А сега що ще ми гледаш стигна, брат? Искам да видя патата какво прави. Нищо. А тази усмивка какво прави там? Тайна. Тайна. Тя е така пасивно-агресивна тази усмивка, Да, братле. чакай, гледай сега. Некой те нахрани, братле, и ти прати усмивка. Ще ти е майка, какво ми се усмивкаш? Борисовката тук ли? Я влезни прати една усмивка. Вижда ти покана нещо. сте. Нахраните някой прати усмивка, братле. Ето, дай. Мръсните усмивки, бата. Гледам го в компютъра колко е ягват. Хубав бил стана между другото, и аз много пазих кабелите и така нататък. Да, между другото, пате, добре, Той че е чисто той... бял, братле, направо добре стана. Само ме дразнат рама как свети различни Кой ще свърши, открие първия събър, бе? Не знам. В кик. Нещо се случи. Еми, пусни фул скрин, не мога гледам това, бе, скилци. Че го мютна даже. Да, фул кам. Фулкам, Какво чак, какво айде! става, бе? Кой сте бе, чот? Супер гъл, О, бе. сокюра, за малчовци. Такива му. Ой, чоран домой, бе. Ние сме винаги. О, Евга, къде ходиш, Евга? Евга, ти не трябва да си тук, трябва да си в другия чат. Да задвижваш там положението. Пламене, заминай. Аз мога да си дам тук мод, докато му няма и да ги Да, пада я. всичките тук. Модни са, модни са. Че... Моднах ли си? Не, бе, черта мод, бе. А, верно бе. Спами нещо, колко. Спамете. Какво правиш, бе? Спами ме Показвам им двойки. как се спами. Какво криеш, бе? Кой крие бе? Показвам им как се спами бе. Малко да се научи. За какво спамите двойки? Не, защото беше залагането едно или две. От тук знаеш какво можеш да си направиш. Не. Кой пусна музиката? Какво пускаш бе, Наркоман брат? е по мярка, не си ли от моите приятели, бе? Наркоман, говориме за ръсъва от 2 месеца. Прилича ли на патото това да го показва в момента? Да, между другото. Виж, ето тук Гуфи може да си направиш е така, да ти спами в чата директно. Но то сега не работи. Какво да спами? Не работи, защото преинсталирах компютъра, брат. И задаваш му какво искаш да ти спами. И вместо да спамиш като много ме така помпаш. Това. Искам само виж бимбофона при брате, той издрии чата година. Вместо да спамиш с клавиатурата, да така спамиш стрим дека, братле. Так. Ами не, с клавиатурата ще е по-лесно. И защо да е Защо по-лесно? да не? Има и тук клипа, ман. То нищо не работи, се баси глупаците.
Ето бе, виж наркомана. Ко прави? Така. Наркомани ги удари. Наркомана. А тази ще изпука циците, бе. Много да. Виж, между другото, никой не гледа мимо от тази, ако си покай путката, брат, няма да им яда. Не гледаш Big Brother? Си покай путката ще бана от вашия стрим, не нашия. Ми кофти. Патото ще го изяде. Той си казва и той путката един път. Верно е. Какво лафиш, бе? Да. Каква путка съм си показвал, бе? Верно. Ева, Наркиче 2 в кик, един последно. Какво става? Наркиче 2 в кик. Здрасти, Коцаки, добре дошъл. Коста, коца. Това беше скандален филм, такова костюм на спасителката. Как да го бянна то? Бянна. Ма стига го гледа това, брат, махни го. Какво ще го гледаме, бе, бате? Нека си се забавлява там себе в гърба. Следиме какво става. Следиш. Сме престъплението в Само Майами. те интересува. Даме жената. И какво правиме? Ти какво правиш? Как си? Ти как си, брат? Ще гледаш ли ми гледа ти? Аз почвам сега ми се заминава. Добре, ще ви изпрат. Виж какво мисля за парите ме промених. Ани, добре. Кажете сега, каква е отговора? Голям педал. Това мисля за теб. Водка няма ли ракийка? Само уиски, бат. А какво е това? Той не ми си па даже. Не обех цъкнал. Цъкни, бе. Ей, своя дур. Та го пускам като дойде детето на стрим. Бате, ето си е готино. Цъкни нещо или някаква друга. О, не, това бе, тле направо като го чуем и става лошо. Махни го. Махни го. Пусна ги всичките. Че ви правите дрифта. Дай идеи за още. Аз ли съм... Аз дам идеи за на друг. Ще дадеш идеи за назенката. Бате. Тук ги видя тарикатските работи. Не съм, аз и минали на първия сабатон ги виждах. Ама никога не ги ползвахме. Дай идеи за още, айде. Много мързи. Много е играчка, брат, знаеш каква играчка да го направиш. Браво. Да кажеш някаква идея, бе. Браво, Рагучи. Ще е една идея да даде. Брат, това мога да го смееш, това е много тъпо. Аз това не го Това е използвам. най-тъпото, брато. И аз не го използвам. Смени го и направи някакъв друг. Направи някакъв друг смят. Това пускаш TikTok. Не пускам ти. Махни я тази команда, Коя команда? пускаме... Не трябва да я спра. Но сега мързи. Почнах да пускам в TikTok. Това го смени с някакъв друг смях. Има, бе, брат, хиляди. Това беше най-добрия. Не е верно. Ти не си ги търсил на правилното място, явно. И Филип се мога го махнеш и него, вече. Не, устарял за какво ти е? Аз съм го шил преди 6 месеца, какво искаш? Ми да, махни го, вече. Те ми го трябва да си подариха крак за времето, бе, Те ми луд. го подариха за рождения ден, демек при 7 месеца. Трябва да си крак за времето, брат. Какво го си го стои? Чай, че ми пише тук. Дечата ми го подариха. Марио ми го подари. Кое? Стрим дека. Ти нямаш ли Steam Deck преди това? Не. Не си ли беше взел? 300 лева, бат. Те са вече са по-ефтини, бе. Общо ли са по толкова? Служи са рая. Ей, верно, бе! Хаси ми 6-те. Ма той това свърши ти брат си много... Верно, сарайка трябва да сложим, бе, брат. Какво е това? Ми 6-те. Магис. Нищо не знам. Не си изгледал. Сарая, мамо. Малко си дилейнат. Ергучов? И кое е тренд са в TikTok? Малко е дилейнат, верно. Ергучов? Да, чо. Приятен съдълтон, брат, успех. Ева там отвън Чат натискайте много яко. Така. Ние си правим тъшак и така нататък. Обърна компютри, през забатони работи. Ние си правим тъшак тук и така нататък постоянно. Приятели сме, затова мога да го правим. Вие не може да правите тъшак, те сте много сериозни. Ясно ви е. Натискате, брат, събатона, не се отказвайте, не му давате на това се отказва и искам минимум 30 дни, защото иначе не се зачита. Верно. Да знаеш и на тебе ти казвам. Аре, Нека дава да да сме на стоим 30 чат. часа, братле. Дава да стоим, като за 2 Red Bull, толкова поседех. Ще остига Red Bull, момчето. Не. Стига, Отдай си стига. Red Bull. Пусни си ми Red Bull. Ало, за зайката за гуфи.
Количка без захар. Така, остави Red Bull и вземи количка. Едно Red Bull, че една количка толкова, ти ще количка. Да, вземи ми на мен една количка. Беше много драго, Тук ме черпи. нещата- Взема ми водата. Нещата от бюрото върнете, колата Върнали и сме това всичко, всичко сме върнали. от бюрото, всичко сме върнали. Верно, всичко сме. Ти не се кой да не взем бюрото. Държиш двата монитора е така. Беше много приятно, чачета. Забавлявайте се. Аре бе, събудете се малко, Мога бе. тия дни пак да мина нещо. Ако измисля някоя Да, за зенката и за Гуфи, огромни благодарности, че дойдоха И да аз уважат началото на Огромни Сабатона. Огромни благодарности. Благодаря. Не, че там е детето, е какво чука. Дали бе? Ево, зайс. Там е на бет и бюрото. И аз искам да разгледам, бе. Не разгледай, бе. Там ви гледах през ония прозорец. Пие защо ги пари или няма? Кое? Пие защо ги викам пари или нямаш? Къде толкова комарник е 100 лева, бе? Бате, тия Пари ли компании нямаш? от нас, знаеш колко пари струват пиезото? Лошия се оглежда в комарника за 100 лева, братле. 200 е то, защото е двоен. Бате. Да, На мен да. на големите пузащи върти пиезото, знаеш колко струва? То е 200, защото Направо е ми се двоен. плаче. Чао, чачета, натискайте Сабатон яко е. Аз малко стигна към нас, да сте стигнали 200... Колко са ръста в момента стана? 800, 302. 320. Значи на 400 да сте, като се прибера утре, като мина през стрима на 500 минимум. Ай, гангстър. Вземи нещата от земята, Аз нищо не съм взел, знаете. Забрихте, бе. Те са за теб, това е мърч. Новия ни мърч. Екстра план си го добреш ми долу. Стук идва. Брат. Вижи ги те, бе, брат. Стойката за слушалките взе лошия, брат. Спинере! Убивай ги, бе! Дало за спинера.